8. Почти цялото село излезе, за да помогне при издирването. В друг момент или при други обстоятелства хората може би щяха да решат, че Лин сама си е отишла. Е, разбира се, всички бяха съгласни, че двамата с Маркъс живееха щастливо. Но сега, непосредствено след убийството на друга жена, новината за изчезването й прозвуча зловещо. Полицията съсредоточи усилията си в претърсването на гората и местността, в която обикновено тичаше, а всички здрави и читави хора в селото искаха да помогнат, за да я открият. Беше прекрасна лятна вечер. Слънцето клонеше към залез. Лястовиците се спускаха към гнездата и играеха. Атмосферата бе почти празнична. Тогава се зароди рядко срещаното усещане за съпричастност и решителност. Никой обаче не забравяше защо е излязъл навън. Имаше и още един труден за преглъщане факт. Престъплението бе извършено от местен човек. Невъзможно бе да се обвинява външен човек. Вече не. Определено не бе случайно съвпадение, че двете жени живееха в едно и също село. Никой не би повярвал, че някой непознат ще остане да се навърта наоколо, след като е убил Сали Палмър, или че ще се върне, за да вземе втора жертва. Това означаваше, че този, който бе заклал една жена и поставил примка на пътеката, за да залови друга, живееше в Манхам. Възможно бе и да е от някоя от съседните села, но тогава възникваше въпросът защо и двете нападения бяха извършени тук. Много по-вероятен, но и много по-страшен бе фактът, че ние познавахме не само двете жертви, познавахме и звяра, който ги беше нападнал. Хората вече се замисляха по този въпрос, когато тръгнаха да търсят Лин Меткав. И въпреки, че съмнението все още не бе процъфтяло, вече пускаше корени. Личеше си похладното отношение между тях. Всеки беше чувал за случай, когато убиецът участва в издирването и публично изразява отвращение и съчувствие. Дори рони крокодилски сълзи, а в това време кръвта на жертвата още не е изсъхнала по ръцете му и последните и писъци и молби още звучат в извратения му мозък. И дори когато жителите на Манхам проявяваха солидарност, разтваряха високите трави и надничаха под храстите, подозрението се промъкваше в сърцата им. Аз самият се присъединих към издирването веднага, щом приключих с следобедните прегледи. Епицентърът на събитията беше полицейска каравана, поставена близо до мястото, където Маркъс Меткав бе открил хронометъра на жена си. Беше в покрайнините на селото и по пътя имаше коли, паркирали по край живия плет. Някои хора бяха тръгнали да търсят сами, но повечето бяха дошли тук, привлечени от оживлението. Имаше няколко журналисти, но само от местните вестници. На този етап централните ежедневници не отразяваха събитията. Може би смятаха, че убийството на една жена и отвличането на друга не са интересна новина. Скоро това щеше да се промени, но за сега Манхам все още можеше да се справя с проблемите си, без да привлича външно внимание. Полицията беше поставила една маса и оттам координираше издирването. Това имаше по-скоро пиар ефект, даваше на обществото усещането, че върши нещо полезно и не позволяваше на доброволците да пречат на професионалните екипи. Но природата в околностите на Манхам е толкова дива, че бе невъзможно всичко да бъде обходено. Тя поглъщаше издирващите групи и не им разкриваше тайните си. Видях Маркъс Меткав да стои в страни от група мъже. Имаше мускулесто тяло на човек, който се занимава с физически труд. Беше русокос, а лицето му при други обстоятелства би било приятно и весело. Сега изглеждаше измъчен и пребледнял под слънчевия загар. Скарсдейл беше с него. Отчето най-после бе в ситуация, която подхождаше на строгото му изражение. Помислих си, че трябва да отида и да изкажа. Какво? Съчувствие? Съболезнования? Но безсмислието на думите, които щях да изговоря, и споменът колко неприятни ми бяха мъчително изречените слова от почти непознати хора, ме възпряха. Вместо това го оставих на грижите на отчето и отидох до масата, за да ми кажат на къде да вървя. По-късно щях да съжалявам за това решение. Прекарах няколко безсмислени часа, влачейки се през мочурливите поля. Бях в една група заедно с Рупърт Сътън, който изглеждаше доволен, че е излязъл без властната си майка. Поради пълнотата си му беше трудно да се движи с останалите, но той упорстваше, дишаше тежко през устата, докато ние си проправяхме път през неравния терен и заобикаляхме блатистите участъци. Веднъж се подхлъзна и падна на колене. Помогнах му да се изправи. От потното му тяло усетих мирис като от изтощено животно. Гадост. Изпъшка той.
Лицето му се зачерви от смущение, като видя кълта, която покриваше ръцете му като черни ръкавици. Гласът му бе изненадващо висок, почти като на момиче. Гадост! Повтаряше той и примигваше. Като изключим това, никой друг не говореше. Когато се здрачи и стана безсмислено да продължаваме с издирването, се отправихме обратно. Настроението на всички беше мрачно, съвсем като притъмняващия пейзаж. Знаех, че много от хората щяха да се отбият в черното агне по-скоро заради компанията, а не заради алкохола. Бях решил да се прибера направо вкъщи. Но на мен, както и на всички останали тази вечер, не ми се оставаше сам. Паркирах пред кръчмата и влязох. След черквата Агнето беше най-старата сграда в селото, една от малкото в Манхам, която имаше традиционен сламен покрив. Навсякъде другаде в този край хората щяха да се опитат да го поддържат, но тъй като тук не идваха туристи, никой не правеше опит да спре бавното му разрушаване. Сламата гниеше, а небоядисаните гипсови стени бяха напукани и мръсни. Въпреки че тази вечер там бе пълно с народ, атмосферата съвсем не беше празнична. Когато влязох, хората мрачно ми кимнаха. Разговорите бяха тихи и приглушени. Приближих се до бара, а собственикът въпросително вдигна глава, без да проговори. Беше сляп с едното око и бялото петно около него подсилваше приликата му с застаряващ лабрадор. Една бира, Джак. Участва ли в издирването? Попита той и постави чашата пред мен. Кимнах, а той отказа да вземе парите ми. Заведението черпи. Едва бях отпил, когато една рука се стовари върху рамото ми. Помислих си, че сигурно ще дойдеш. Погледнах гиганта, който се появи до мен. Здрасти, Бен. Бен Андерс беше висок над 1,90 и почти наполовина широк. Работеше като пазач в резервата Хиклин Брод и целият му живот бе минал в селото. Беше ми симпатичен, макар че се виждахме рядко. Чувствах се добре в компанията му. Можехме и да поговорим, и да помълчим заедно. Усмивката му беше приятна, малко отнесена. Имаше грубовато лице, сякаш костите му бяха сглобени една за друга, но не до изгладени. Кожата му бе загрубяла и потъмняла от слънцето, а очите – ярко зелени. Обикновено проблясваха шеговито, но сега в тях нямаше закачка. Лоша работа, каза той и подпря лакът на бара. Ужасна. Срещнах Лин преди няколко дни. Нямаше никакви грижи. Ами Сали Палмър? Все едно гръм да те удари два пъти. Така е. Дано просто си е взела шапката и отпрашила на някъде. Но май не е така, нали? Май не е. Господи, горкият Маркъс. Дори не ми се мисли какво му е сега на нещастния човечец. Той сниши глас. Говори се, че тялото на Сали Палмър е било нарязано на много места. Ако същият човек е хванал Илин. Боже, как ми се иска да му извия врата на този гад. Погледнах към чашата си. Очевидно мълвата, че помагам на полицията, не се беше разпространила. Това беше добре, макар че в момента се чувствах като лъжец, задето премълчавах за участието си в разследването. Бен бавно поклати огромната си глава. Мислиш ли, че тя има някакъв шанс? Не знам. Отговорих съвсем честно. Спомних си какво ми беше казал Макензи. Ако не грешах, Сали Палмър е била убита 3 дни след изчезването си. Не бях специалист по психологически профили, но знаех, че серийните убийци следват определен модел. Това означаваше, че ако е била отвлечена от същия човек, все още имаше шанс Лин да е жива. Все още жива. Господи, възможно ли беше? И ако беше така, колко дълго щеше продължи? Казах си, че съм направил всичко възможно. Дадох на полицията това, което бе по силите ми. Обаче усещах, че се само заблуждавам. Почувствах, че Бен ме наблюдава. Моля. Попитах добре ли си. Изглеждаш доста изморен. Беше дълъг ден. Така си е, погледна към вратата и лицето му помръкна. И тъкмо си мислиш, че не може да стане по-лошо. Обърнах се и видях преподобния Скарсдейл, застанал на пътя на светлината. Разговорите замряха, а той с строго изражение на лицето отиде до бара. Дано не ни чете конско, измърмори Бен. Скарсдейл се изкашля. Господа, погледът му с неодобрение се спря върху малкото жени в кръчмата, но не се обърна към тях. Сметнах за необходимо да ви съобщя, че утре вечер ще има молитва за Лин Меткаф и Сали Палмър. Баритонът му се носеше без усилие. Сигурен съм,
че всички вие, започна той и огледа множеството в кръчмата, всички ще дойдете в черквата утре вечер, за да изразите уважението си към мъртвите и подкрепата си за живите, замълчай Ким насковано. Благодаря ви. Отправи се към вратата, но спря пред мен. Дори през лятото от него се носеше мирис на плесен. Забелязах пърхота, посипан върху черното му вълнено сако, а дъхът му лъхна на нафталин. Надявам се, че ще ви видя и вас, доктор Хънтер. Ако не съм зает с пациенти. Сигурен съм, че никой от тях няма да е такъв егоист, че да ви попречи да изпълните дълга си. Не бях много сигурен какво точно искаше да каже. Усмихна ми се. Освен това се надявам, че повечето ви пациенти ще са в черквата. Трагедии като тази сплотяват обществото. На вас, хората от града, сигурно ви се струва странно, но ние тук знаем кои са истинските ценности. Кимна отсечено и излезе. Ето това е праведен християнин, каза Бен и вдигна празната си чаша, която изглеждаше съвсем малка в огромната му ръка. Да пинем по още едно. Отказах. Появяването на Скарсдейл не бе оправило настроението ми. Тъкмо щях да допия питието си и да си тръгна, когато някой зад гърба ми ме заговори. Доктор Хънтер. Беше младата учителка, с която се бях запознал предишния ден в училището. Усмивката изчезна, когато видя изражението ми. Извинете, не исках да ви прекъсвам. О, не, няма нищо. Не ме прекъсвате. Аз съм учителката насам. Запознахме се вчера, започна тя несигурно. Обикновено трудно помня имена, но нейното веднага ми дойде на ум. Джени. Джени Хамънд. Да, разбира се. Как е той? Мисля, че е добре. Днес не дойде на училище, но вчера след обед вече беше по-добре, когато майка му го взе от училище. Възнамерявах да го посетя да видя как е, но други ангажименти ми бяха попречили. Сигурен съм, че ще се оправи. Нали няма проблем, че отсъства? Не, разбира се, няма. Помислих си. Исках само да ви се обадя, това е. Изглеждаше смутена. Бях решил, че е дошла да ме пита нещо за сам. Сега с закъснение ми дойде на ум, че може би просто се е държала приятелски. С някоя от другите учителки ли сте? Не, сама съм. Участвах в издирването и после. Ами съквартирантката ми я няма и не ми се седеше сама вкъщи, нали разбирате? Много добре разбирах. За момент настъпи тишина. Мога ли да ви почерпя нещо? Попитах точно в момента, когато тя казваше. Е, ще се видим по-късно. И двамата се засмяхме смутено. Какво ще пиете? Не, наистина няма нужда. Тъкмо щях да си поръчам още една бира, осъзнах, че чашата в ръката ми е почти пълна. Надявах се, че тя не го е забелязала. Ами тогава бутилка Бекс. Благодаря. Бен тъкмо си вземаше питието, когато се приближих до бара. Размисли ли? Нека да. Бръкна с ръка в джоба си. Остави, не дай. Бирата не е за мен. Хвърли поглед зад гърба ми. Устните му се изкривиха в усмивка. Ясно. Ще се видим по-късно. Кимнах, лицето ми гореше. Докато ме обслужат изпих остатъка от бирата си. Поръчах си още една и занесох чашите при Джени, която стоеше в страни. На здраве, каза тя, вдигна бутилката и отпи. Знам, че съдържателят не обича да се пие така, но чашата някак си променя вкуса. Така има по-малко замиене и всъщност му правите услуга. Ще му кажа следващия път, като ми направи забележка, засмя се тя и изведнъж стана сериозна. Просто не мога да повярвам какво се случи. Не е ли ужасно? Имам предвид, че и двете са от селото. Мислех си, че на такова място човек се чувства сигурен. Затова ли дойдохте тук? Не исках да прозвучи като разпит. Тя сведе поглед към бутилката в ръцете си. Да кажем, че просто ми омръзна да живея в град. Кой град? Норич. Беше започнала да разлепва етикета от бутилката. Усети се какво прави и спря. Лицето ѝ се разведри и ми се усмихна. Е, ами вие? Вече разбрах, че и вие не сте местен. Не, лондончанин съм. Защо тогава дойдохте в Манхам? Заради светлините и бляскавия нощен живот? Нещо такова. Очакваше да продължа. Търсех промяна. Както и вие, предполагам. Ами да, нещо такова, усмихна се тя. Всъщност тук ми харесва. Започнах да свиквам да живея сред пущинаците. Нали знаете, спокойствието и всичко останало. Няма тълпи от хора, няма коли.
Няма кина. Няма барове. Няма магазини. Засмяхме се. Всъщност, от кога живеете тук? Попита тя. От 3 години. И колко време ви отне, докато местните ви приемат? Все още работя по въпроса. Още 10 години и може би ще решат, че гостувам за по-дълго време. Но така ще мислят само по-напредничавите. Не говорете така. Тук съм само от 6 месеца. Значи все още ви смятат за турист. Тя се разсмя, но преди да отговори, при вратата настъпи някаква суматоха. Къде е лекарят? Настойчиво запита един глас. Тук ли е? Пробих си път напред, като видях, че вкарват човек, който едва се държеше на краката си. Лицето му беше изкривено от болка. Разпознах Скот Бренер. Принадлежеше на голямо семейство, което живееше в порутена къща в покрайнините на Манхам. Ботушът му и единият му крачул бяха напоени с кръв. Сложете го да седне. Внимателно, наредих аз, докато го поставяха на стол. Какво се е случило? Стъпи в капан. Бяхме тръгнали към лекарския кабинет, но видяхме Ленд Ровера. Говореше брат му Карл. Членовете на семейство Бренер се държаха един за друг. Привидно бяха фермери, но бракониерството не им беше чуждо. Карл беше най-възрастният, беше як и налиташе на бой. Докато внимателно смъквах напоения с кръв крачул на дънките от крака на Скот, в главата ми се въртеше неблагопристойната мисъл, че нещастието не се е стоварило върху брата, който заслужава. Тогава видях пораженията. Имате ли кола? Попитах по-големия брат. Да не мислиш, че сме дошли пеша? Добре, трябва да го откараш в болница. По дяволите, не можеш ли да го позакърпиш тук? Изруга Карл. Ще му поставя временна превръзка. Това е всичко, което мога да направя. Но трябва да отиде в болница. Ще загубя ли крака си? Изпъшка Скот. Не, но известно време няма да можеш да се движиш, не бях съвсем сигурен, но гласът ми прозвуча напълно убедително. Помислих си дали да не го закараме в кабинета ми, но, изглежда, вече достатъчно го бяха лашкали насам-натам. В колата ми има аптечка под одеялото. Може ли някой да ми я донесе? Аз ще отида, обади се Бен. Дадох му ключовете. Излезе, а аз поисках вода и чисти кърпи и започнах да попивам кръвта около раната. Какъв тип капан беше? Телена примка, обясни Карл. Стяга се, щом нещо стъпи вътре. Прерязва до кокъл. Точно така бе станало. Къде се случи? Скот отговори, лицето му бе извърнато настрани. От към далечната страна на мочурището, близо до старата вятърна мелница. Търсехме Лин, прекъсна го Карл и му хвърли многозначителен поглед. Усъмних се в думите му. Познавах района, за който говореше. Както повечето мелници в областта, и тази край Манхам всъщност беше захранвана от вятъра помпа, която отводняваше блатата. Беше изоставена преди десетилетия и сега в нея не бе останало нищо. Даже перките и ги нямаше. Никой не се навърташе натам. Мястото беше безлюдно дори за Манхам и беше идеално за всеки, който иска да ловува и залага капани далече от любопитните погледи. Като знаех какво се говори за братята Бренер, реших, че това е най-вероятната причината да са там толкова късно вечерта, а не чувството им за дълг към обществото. Докато бършех кръвта от раната, се чудех дали не са успели да попаднат в някой от собствените си капани. Не беше от нашите. Скот като че ли прочете мисълта ми. Скот. Сопна се брат му. Не беше. Този беше на пътеката, скрит под тревата. И бе прекалено голям за заек или елен. Изказването му бе посрещнато с мълчание. Въпреки, че полицията все още не бе потвърдила, всички бяха чули за намерените останки от тел в гората, където Лин беше изчезнала. Бен се върна с аптечката. Дезинфектирах и превързах раната, доколкото бе възможно при тези условия. Дръжте крака му нависоко и го закарайте в спешното колкото може по-бързо, наредих на Карл. Той грубо вдигна брат си на крака и като го придържаше и влачеше едновременно, го изведе навън. Измих ръцете си и отидох при Джени, която все още държеше чашата ми. Ще се оправи ли? Попита тя. Зависи колко е увредено сухожилието. Ще е късметлия, ако се отърве само с куцане. Господи, какъв ден? Поклати глава тя. Бен се приближи и ми подаде ключовете. Вземи, че ще ги търсиш. Благодаря. Ти как мислиш? Дали има нещо общо с случилото се с Лин? Не знам.
Но като всички останали аз имах мнение по въпроса. Защо да има нещо общо? Попита Джени. Бен се чудеше как да отговори. Сетих се, че не съм ги запознал. Бен, това е Джени. Учителка е в училището. Той прие думите ми като знак, че може да продължи. Би било прекалено невероятно съвпадение. Не си мисли, че ми е мъчно за братята Бренер, мръсни браконьерстващи ко. Погледна към Джени и се спря. Както и да е, надявам се да е съвпадение. Не разбирам. Бен ме погледна, но аз отказах да го изрека. Защото ако не е съвпадение, значи го е извършил някой местен човек. От селото. Не можеш да твърдиш това със сигурност, не се съгласи Джени. Изразът на лицето му говореше точно обратното, но от любезност отказа да спори. Е, ще видим. А сега трябва да ви пожелая лека нощ. Допи чашата си и се отправи към изхода. Размисли, обърна се и попита Джени. Знам, че не е моя работа, ама ти скола ли си? Не, защо? Просто си мислех, че не е разумно да се прибираш вкъщи сама, това е. Погледна ме, за да разбере дали съм схванал какво иска да ми каже, и излезе. Джени се усмихна смутено. Мислиш ли, че положението е толкова сериозно? Надявам се, че не е. Но той е прав. Тя поклати глава недоверчиво. Просто не мога да повярвам. Само преди 2 дни това беше най-спокойното място на света. Преди 2 дни Сали Палмър вече е била мъртва и чудовището, което я бе убило, сигурно вече си е било набелязало Лин Меткав. Но не й казах това. Има ли с кого да си отидеш? Не, но не се притеснявам. Мога да се грижа за себе си. Не се усъмних в думите й. Но зад напереното й държане се долавяше нерешителност. Ще те закарам, казах аз. Прибрах се вкъщи и седнах до масата в задния двор. Нощта беше топла, никакъв вятър не полъхваше. Вдигнах глава и се загледах в звездите. Приближаваше пълнолуние. Около несиметричния бял диск на луната се бе образувал ореол. Опитах се да й се полюбувам, но погледът ми бе привлечен от тъмната сянка на гората отвъд полето. Тази гледка ми харесваше дори и нощно време. Сега обаче усещах тревога, докато се взирах в непрогледната гора. Влязох в къщата, налях си едно малко уиски и отново излязох. Минаваше полунощ, а знаех, че утре трябва да стана рано. Търсех си извинение да отложа момента на заспиване. Освен това трябваше да мисля за твърде много неща, за да се чувствам уморен. Изпратих Джени до малката къща, която бе наела заедно с друга млада жена. В крайна сметка не се качихме в колата. Беше топла ясна нощ, а и тя живееше само на няколко стотин метра. Докато вървяхме, ми разказваше за работата си и за децата, които обучаваше. Само веднъж заговори за миналото си. Спомена, че е преподавала в училище в Норич, но бързо отмина нататък, засипвайки ме с порой от думи. Направих се, че не забелязвам. Не ми влизаше в работата какъв е проблемът, който премълчаваше. Докато вървяхме по тясната уличка към къщата й, наблизо излая лисица. Джени се вкопчи в ръката ми. Извинявай, засмя се тя смутено и пусна ръката ми, като че ли се бе опарила. Човек би си помислил, че вече съм свикнала да живея на село. След това и двамата се почувствахме неудобно. Стигнахме къщата и тя спря до портата. Е, благодаря. Няма защо. Тя се усмихна и бързо влезе вътре. Изчаках да чуя щракването на ключалката и си тръгнах. През целия път обратно през тъмното село чувствах допира на ръката и върху моята. И сега все още го усещах. Отпих от уискито си и потреперих при спомена колко объркан се бях почувствал само защото една млада жена неволно ме бе докоснала. Нищо чудно, че не бе проговорила след това. Допих си уискито и влязох в къщата. Имаше още нещо, което се въртеше в подсъзнанието ми. Това бе натрапчивото усещане, че трябва да свърша нещо. Размислих за момент и се сетих. Скот Бренер. Не бях сигурен, че брат му ще му позволи да разкаже на полицията за капана. Може би не беше важно, но Макензи трябваше да знае. Намерих визитката му и позваних на мобилния. Беше почти 1 час и можех да му оставя съобщение. Той вдигна телефона веднага. Да. Обажда се Дейвид Хънтър, започнах несигурно. Извинявайте, знам, че е късно. Просто исках да се уверя, че Скот Бренер се е свързал с вас. По мълчанието му усетих, че е ядосан и уморен. Скот кой? Разказах му какво се бе случило. Когато заговори, умората вече я нямаше. Къде е станало това?
Близо до една стара вятърна мелница на около 2 км на юг от селото. Мислите ли, че може да има връзка? Чух звук, който не можах да разпозная в първия момент, беше прокарал ръка по бакенбардите си. По дяволите, и без това утре ще трябва да съобщим на селото, започна той. Тази вечер двама от моите хора бяха ранени. Единият попадна в телена примка, а другият стъпи в дупка, в която беше забита подострена пръчка. По гласа му личеше, че е ядосен. Трябва да приемем, че този, който е отвлякал Ин Меткаф, е очаквал да тръгнем да го търсим. Тази нощ не се събудих стреснат и уплашен. Просто осъзнах, че лежа с отворени очи, загледан в снопа лунна светлина, който падаше през прозореца. Като никога бях в леглото си. Нощните ми странствания този път бяха само на сън, но споменът в мен беше жив, все едно току-що бях влязъл от една стая в друга. Обстановката винаги беше една и съща. Къща, която никога не бях виждал наяве, място, което знаех, че не съществува, но въпреки това там се чувствах като у дома си. Кара и Алис бяха там, реални, преливащи от живот. Разговаряхме как е минал денят ми, обсъждахме разни дребни неща, точно както правехме, когато бяха живи. След това се събуждах и се сблъсквах с ужасяващата реалност, че са мъртви. Спомних си отново какво бе казала Линда Йейтс. Всеки сън си има причина. Чудно ми е какво би казала за моите сънища. Можех да си представя как би ги коментирал някой психиатър или дори аматьор-психолог като Хенри. Но сънищата не се поддават на рационално обяснение. В тях всичко бе логично и подредено и въобще не изглеждаше нереално. И макар да не желаях да призная дори пред себе си, но част от мен не искаше да вярва, че това са само сънища. Знаех, че ако се оставя да ме увлече това чувство, ще поема по път, от който се страхувах. Имаше само един начин отново да бъда с семейството си. Ако тръгнах по него, щеше да е от отчаяние, а не от любов. Най-страшното беше, че в някои моменти ми беше все едно. 9. На следващата сутрин още двама души бяха наранени от капани. И двата инцидента бяха станали далеч от мястото на снощните произшествия. Нямахме постоянна медицинска сестра, затова пострадалите дойдоха при мен. Служителка на полицията бе стъпила в замаскирана дупка и прасецът ти бе прободен от забита заострена пръчка. Направих каквото можах и също като Скот Бренера изпратих в болницата да изшият раната. Другият пострадал беше Дан Марсдън, местен Ратай. Неговата рана беше повърхностна. Телената примка не бе успяла да прореже до край дебелия кожен бутуш. Само да успея да пипна копелето, което е заложило капана, закани се той през стиснати зъби, докато превързва храната му. Добре ли беше прикрит? Съвсем невидим. И да видиш колко голям беше. Бог знае какво са искали да хванат в такова огромно нещо. Не отговорих. Помислих си, че в капаните е попаднало точно това, за което са били предназначени. Така смяташе и Макензи. Нареди временно да се спре издирването на Лин Меткаф и да се организира пункт за оказване на първа помощ близо до полицейската каравана. Също така разпространи съобщение, с което предупреждаваше хората да не излизат в горите и полята около селото. Резултатът можеше да се предвиди. До този момент хората бяха вцепенени от случващото се, а сега при новината, че околностите на Манхам не са безопасни, повечето бяха обхванати от ужас. Разбира се, имаше и такива, които отказваха да повярват или упорито твърдяха, че не се страхуват и ще продължат да обикалят местата, които познават откакто се помнят. Това продължи, докато един от най-громогласните противници, добре почерпен след обеда в агнето, стъпи в дупка, покрита с суха трева, изчупи глезена си. Виковете му подействаха повече от предупреждението на полицията и накараха останалите добре да размислят. Пристигнаха нови полицейски подкрепления. Най-после централната преса усети какво става и репортерите нахлуха в селото с микрофони и камери. Хората в Манхам се чувстваха като под обсада. За сега са използвани два основни вида капани, осведоми ме Макензи. Този стелта е най-обикновена примка и всеки браконьер знае как се прави. Само че е толкова голям, че кракът на възрастен човек може да влезе в него. Другият, с заострената пръчка, е още по-опасен. Може би ги прави някой бивш военен или човек, който се интересува от техники за оцеляване в екстремни условия. Или просто някой с извратено въображение. Защо каза за сега? Този, който е залагал капаните, си разбира от работата.
Всичко е много добре обмислено. Трябва да очакваме, че ще ни поднесе още изненади. Нали точно това е искал? Да спре претърсването. И аз така мисля. Не можем да поемем повече рискове. До сега имаше само наранявания. Ако продължаваме да се мотаем по горите, някой може да бъде убит. Когато стигнахме до разклона, той замълча, потропвайки нетърпеливо по волана, докато чакаше колата пред нас да тръгне. Погледнах през прозореца. Отново ме обземаше безпокойство. Рано сутринта се бях обадил на Макензи и му бях казал, че съм готов да огледам трупа на Сали Палмър, ако все още иска. Знаех това от момента, в който се събудих, като че ли бях взел решението в съня си. Май точно така беше станало. Всъщност не бях сигурен доколко ще мога да помогна. В най-добрия случай можех да определя по-точно интервала от време, в който е настъпила смъртта, ако вече не бях забравил много неща. Не си правех никакви илюзии, че така ще помогна на Лин Меткав. Просто не можех повече да стоя безучастно. Това съвсем не означаваше, че го правя с удоволствие. Когато му съобщих решението си, Макензи не беше нито изненаден, нито впечатлен. Каза само, че ще говори с старши детектива и ще ми се обади. Затворих телефона и се почувствах напълно объркан. Питах се дали съм взел правилното решение. Той ми се обади след половин час и ме попита дали мога да се захвана с работата този следобед. Отговорих утвърдително, макар че устата ми беше пресъхнала. Тялото е все още при патолога. Ще те взема в един и ще те закарам, уведоми ме той. Мога да отида сам. Така или иначе трябва да отида до управлението. Освен това трябва да си поговорим за някои неща. Чудех се за какво ли има да си говорим, докато отивах при Хенри, за да го помоля да ме замести за следобедните прегледи. Разбира се. Нещо неочаквано ли се появи? Той ме погледна въпросително. Все още не му бях разказал защо Макензи ме посети онзи ден. Чувствах се неловко, но не ми се навлизаше в обяснения, за които още не бях готов. Знаех, че не мога да отлагам още дълго. Поне това му дължах. Нека оставим този разговор за края на седмицата. Тогава ще ти разкажа всичко, обещах аз. До тогава щях да съм си свършил работата, а и нямаше да има прегледи, за които да се тревожа. Наред ли е всичко? Погледна ме той внимателно. Да, но нещата са малко сложни. Обикновено така става. Миналата седмица по това време никой не очакваше, че наоколо ще гъмжи от журналисти и полицай, които да задават въпроси. Да се чуди човек как ще свърши всичко това. Опита се да разведри атмосферата. Хайде, добре, ела в неделя на обяд. Обичам да готвя и имам едно прекрасно бордо. Търся си повод да го отворя. Винаги е по-лесно да се говори на пълен стомах. Съгласих се, благодарен, че мога поне още малко да отложа разговора ни. Потокът от коли се движеше покрай нас, когато стигнахме до околовръстното шосе. В колата миришеше на ментолов ароматизатор и афтършейва на Макензи. Някой наскоро я беше почистил. По пътищата царяха бъркотия и шум. Изглеждаше ми едновременно и познато, и чуждо. Опитах се да си спомня кога за последен път съм бил в град и с изненада осъзнах, че сега за първи път от онзи далечен дъждовен следобед напускам Манхам. Чувствата ми бяха противоречиви, от една страна ми се искаше да си бях останал в селото, а от друга бях изненаден, че толкова дълго време не съм излизал оттам. Въпреки всичко животът навън продължаваше. Наблюдавах тълпа ученици, които се блъскаха един друг, докато учителката им се опитваше да въведе ред. Хората бързаха, всеки замислен за своите работи. Всичките имаха свой живот, независим от моя. Или от живота на другите наоколо. Телта от капаните е като тази, в която се е препънала Лин Меткав, каза Макензи и ме върна към действителността. С такава тел е била вързана и птицата за камъка. Най-вероятно е от същата партида, макар че не сме сигурни. Това с птицата. Какво означава? Не сме сигурни. Може би е искал да я оплаши. Може би е искал да заяви нещо или да остави подписа си. Като крилата върху тялото на Сали Палмър. Възможно е. Между другото, орнитологът каза, че са от ням лебед. Среща се често по тези места, особено по това време на годината. Мислиш ли, че има връзка между крилата на лебеда и патицата? Мисля, че не е съвпадение, ако това питаш. Може би има специално отношение към птиците. Задминахме един бавно движещ се микробус.
Психолозите са се заели с въпроса, за да ни дадат представа с какъв човек си имаме работа. Участват всякакви специалисти, за които можеш да се сетиш. Опитваме се да разберем дали не става въпрос за езически ритуал или форма на сатанизъм. Какви ли не извратеняци има. Но ти мислиш, че не е такъв? Не ми отговори веднага, очевидно се колебаеше доколко може да ми се довери. Не, мисля, че не е такъв, започна той най-после. Крилата върху тялото на Сали Палмър ни накараха да си мислим какво ли не. Заговори се, че убиецът може да е религиозен фанатик или че това е класически символизъм, всичко каквото може да ти дойде на ум, от ангели до един Господ знае какво. Сега обаче не ми се вярва да е така. Ако патицата е била принесена в жертва или е била усъкътена, тогава да. Но просто завързана с тел? Не, според мен нашият човек обича да причинява болка. Ей така, да се покаже. Като скъпаните. Като скъпаните. Те обаче наистина ни забавиха. Не можем да се концентрираме върху издирването, когато трябва да мислим какви изненади може още да ни е оставил. Защо си е правил труда? Всеки, който може да постави такива капани, ще знае как да прикрие следите си. Вместо това ни оставя да намерим птицата. Коловете, с които е спънал жертвата си, стоят на място, а сега и това. Или не го е грижа, че ще открием нещо, или... И аз не знам. Маркира територията си. Предположих аз. Нещо такова. Показва ни, че той командва тук. Дори не полага особени усилия. Просто залага няколко капана на стратегически места и ни гледа се ира. Замълчахме. Разсъждавах върху думите на Макензи. Може би има още нещо. Какво имаш предвид? Превърнал е горите и мочурищата в забранена територия. Хората се страхуват да ходят там, за да не попаднат в някой от капаните му. И? Намръщи се Макензи. Може би обича не само да причинява болка. Може би му е приятно да всява ужас. Макензи се загледа замислено през стъклото. По него бяха останали петна от размазани насекоми. Възможно е, проговори най-сетне. Би ли ми казал къде беше между 6 и 7 часа вчера сутринта? Рязката смяна на темата направо ме стъписа. В 6 часа най-вероятно съм бил в банята. След това закусих и отидох в кабинета. В колко часа? Около 7 без 15. Рано започваш. Не спах добре. Имаш ли свидетел? Хенри. Когато пристигнах, пих кафе с него. Черно, без захар, ако ви е необходима и тази информация. Това е обичайна процедура, доктор Хънтер. Участвал си в достатъчно полицейски разследвания, знаеш как стоят нещата. Спри. Какво? Просто спри. Понечи да ми възрази, после включи мигача и спря край пътя. Тук като заподозрян ли съм или защото имате нужда от помощта ми? Виж, разпитваме всеки. Кое от двете? Добре, извинявай, не трябваше да те питам по този начин. Просто трябва да ти задам няколко въпроса. Ако смяташ, че имам нещо общо с престъплението, тогава не трябва да съм тук. Мислиш ли, че цялата работа ми е много приятна? Ще съм безкрайно щастлив, ако никога повече в живота си не видя труп. Така че, ако ми нямате доверие, по-добре да си тръгна още сега. Виж какво, въздъхна Макензи, мисля, че нямаш нищо общо с това. Ако не беше така, то, повярвай ми, никога нямаше да прибегнем до помощта ти. Задаваме едни и същи въпроси на всеки от селото. Просто смятах да попитам и теб и да приключим, разбрали? Не ми харесваше резкият начин, по който зададе въпроса. Искаше да ме изненада, за да види как ще реагирам. Питах се дали и останалият ни разговор всъщност не бе проверка. Но независимо дали ми харесваше или не, той си вършеше работата. И при това добре. Кимнах неохотно. Сега мога ли да продължа? Попита той. Ами, давай, насилих се да се усмихна. Потеглихме. Колко време смяташ, че ще ти отнеме изследването? Прекъсна той тишината. Трудно е да се каже. До голяма степен зависи от състоянието на тялото. Патологът откри ли нещо? Не много. Не можем със сигурност да кажем дали е имало сексуално насилие, но като имаме предвид, че я открихме гола, най-вероятно е била насилвана. Има множество малки порезни рани по трупа и крайниците, но всички са повърхностни. Дори не може да се определи със сигурност кое точно е причинило смъртта, раната на гърлото или травмите по главата. Ти дали ще можеш да хвърлиш малко светлина по проблема?
Все още не знам. След като бях разгледал снимките от местопроизшествието, вече имах някаква представа, но не исках да дам категоричен отговор. Макензи ме изгледа косо. Сигурно после ще съжалявам, че съм попитал, но какво точно ще правиш с трупа? Съзнателно се опитвах да не мисля за това. Но отговорите дойдоха сами. Ще ми трябват рентгенови снимки на тялото, ако все още не са направени. След това ще взема проби от меките тъкани, за да определя, че не се и. Какво да определиш? Часът на смъртта. Могат да се анализират промените в биохимията на тялото и така доста точно да се определи часът на смъртта. Изследват се съставът на аминокиселините, летливите мастни киселини, нивото на разграждане на протеините. След това ще премахна всички остатъци от меки тъкани, за да огледам скелета. Така става ясно какви травми са били нанесени и с какво оръжие е извършено убийството. Ето, такива неща. Макензи се намръщи с отвращение. Как се прави това? Ако не е останала много мека тъкан, се използва скалпел или форцепс. Или тялото се вари няколко часа в детергенти. Макензи направи физиономия. Сега разбирам защо искаш да си общопрактикуващ лекар. В следващия момент видях, че се сети за истинската причина. Извинявай, добави бързо. Няма нищо. Известно време пътувахме мълчаливо. Забелязах, че Макензи почеса врата си. Отиде ли да я погледнат? Попитах аз. Какво да погледнат? Бенката. Преди малко я чешеше. Бързо отдръпна ръката си. Просто ме засърбя, каза той и сви в паркинга. Пристигнахме. Последвах го в болницата. Взехме асансьора и слязохме в сутерена. Моргата беше в края на дългия коридор. Веднага щом влязох вътре, и миризмата ме удари, сладникава остра миризма на химикали, която изпълва дробовете при първото вдишване. Вътре всичко бе в бяло, стомана и стъкло. Когато влязохме, млада жена от азиатски произход с бяла престилка стана от бюрото, където седеше. Здравей, Марина, свойски поздрави Макензи. Доктор Хънтер, това е Марина Пател. Ще помага с каквото е необходимо. Тя се усмихна, докато се ръкувахме. Все още се опитвах да се ориентирам, да се пригодя отново към средата, която ми беше едновременно позната и чужда. Макензи погледна часовника си. Добре, отивам в управлението. Звънни ми, когато свършиш, и ще те закарам обратно. Той си тръгна, а младата жена ме погледна въпросително, очаквайки нарежданията ми. Вие ли сте патологът? Опитвах се да отложа момента още малко. Не още, усмихна се тя. Само дипломант. Но имам планове за бъдещето. Кимнах. И двамата стояхме като заковани. Искате ли да видите тялото? Попита тя накрая. Не, не исках. Да, добре. Подаде ми бяла престилка и влязохме през тежките летящи врати. Стаята беше малка и приличаше на операционна. Беше студено. Тялото лежеше върху маса от неръждаема стомана и изглеждаше съвсем не на място върху матовата метална повърхност. Марина включи лампите над масата и те осветиха покъртителна картина. Видях това, което някога е било Сали Палмър. Но сега от нея не бе останало нищо. Почувствах мимолетно облегчение. След това погледнах на случая от дистанцираната позиция на лекар. Добре, да започваме. Жената бе преживяла и по-добри дни. Сипаничавото и лице бе излиняло, чертите й бяха загубили някогашните си очертания. Главата й беше наведена, сякаш носеше бремето на света на плещите си. Въпреки това в смирението й имаше благородство, сякаш приемаше участта си, колкото и нежелана да бе тя. Статуята на неизвестна светица привлече вниманието ми още по време на черковната служба. Не мога да определя какво точно ми хареса в нея. Беше поставена върху каменна колона, грубо изсечена и дори аз можех да забележа, че скулпторът не е имал усет за пропорции. Въпреки това ми допадаше, може би защото времето беше смекчило формите, а може и поради друга, неизвестна причина. Устояла бе на вековете, бе станала свидетел на безброй радостни и трагични събития. И дълго след като всички останали щяха да потънат в забрава, тя все още щеше да стои там и да наблюдава безмълвно. Сякаш искаше да ни напомни, че всичко, и добро, и зло, отминава. Точно сега тази мисъл ми подейства успокоително. Дори в топлата вечер старата черква беше хладна и миришеше на мухъл. Светлината минаваше през стъклописите и образуваше сини и морави петна.
Старинните прозорци бяха изкривени и деформирани, стъклата им, скрепени с олово за рамките. Централната пътека беше покрита с неравни каменни плочи, излъскани от времето, а между тях имаше стари надгробни плочи. На тази до мен беше издълбан череп, а под него някой средновековен каменоделец бе издявал мрачно послание. Където си ти, там някога бях аз. Където съм аз, ще дойдеш скоро ти. Размърдах се на твърдата дървена пейка, а проникновеният баритон на Скарсдейл отекваше от каменните стени. Както можеше и да се очаква по време на службата, която трябваше да бъде молитва за жертвите, той бе намерил начин да наложи на затворената в черквата аудитория своите разбирания за благочестивост. Дори сега, когато се молим за душата на Сали Палмари за избавлението на Лин Меткаф, пред нас стои въпрос, чийто отговор трябва да намерим. Защо? Защо трябваше да се случи всичко това? Божие възмездие ли е двете млади жени да ни бъдат отнети така жестоко? Но възмездие за какво? И за кого? Скарсдейл стисна с две ръце перилата на стария дървен амвон и изгледа застрашително паството си. Възмездието може да се стовари върху всеки един от нас, по всяко време. Не ни е дадено да го поставяме под съмнение. Не ни е позволено да се оплакваме, че не е справедливо. Бог е милостив, но ние нямаме право да очакваме милостта му. А Бог показва милостта си към нас по начин, който не винаги разбираме. И поради невежеството си нямаме право да го осъждаме. Когато Скарсдейл спря, за да си поеме дъх, в тишината проблеснаха светкавици. Беше позволил на пресата да влезе в черквата. Това правеше ситуацията още по-абсурдна. Паството му, което обикновено се състоеше от шепа хора, сега бе препълнило черквата. Когато пристигнах, местата бяха вече заети и аз едва си проправих път до едно свободно местенце в дъното. Съвсем бях забравил за службата, докато не видях, че дворът на черквата е изпълнен с хора. Макензи беше уредил един мълчалив цивилен сержант от полицията да ме докара обратно. На полицая явно му беше неприятно да играе ролята на шофьор. Когато позваних на инспектора да му кажа, че съм свършил работата си за днес, телефонът му бе изключен. Оставих съобщение на гласовата му поща и той ми отговори почти веднага. Как беше? Изпратих проби за газово-хроматографски анализ. Когато получа резултатите, ще мога по-точно да определя часа на смъртта. Утре ще започна изследвания на скелета. Те ще ни дадат по-ясна представа какво оръжие е било използвано. Значи няма нищо ново. В гласа му прозвуча разочарование. Не, освен че Марина ми каза, че според патолога смъртта е настъпила вследствие на нараняванията по главата, а не от раната на гърлото. А ти не си съгласен, така ли? Не оспорвам, че нараняванията биха могли да са смъртоносни. Но още е била жива, когато гърлото й е било прерязано. Сигурен ли си? Тялото се е изсушило преждевременно. Дори и при сегашната ужасна жега не би могло да стане толкова бързо, ако не е имало масивна загуба на кръв. Това не може да се случи след настъпването на смъртта, дори когато гърлото е прерязано. Пробите от почвата в близост до намереното тяло показват ниско съдържание на желязо, посочи Макензи. Това означаваше, че почвата край тялото не бе попила много кръв. Като се има предвид количеството кръв, което би избликнало при прерязването на югуларната вена, съдържанието на желязо в почвата би трябвало да е изключително високо. Значи е била убита някъде другаде. Ами нараняванията по главата. Или не са били смъртоносни, или са били нанесени след смъртта й. За миг настъпи тишина. Сещах се за какво си мисли. Каквото и да се бе случило на Сали Палмър, сега Лин Меткаф я очакваше същото. Ако все още не бе мъртва, то бе само въпрос на време. Освен ако не станеше чудо. Скарсдейл привършваше проповедта си. Може би някои от нас си задават въпроса, какво сториха тези две нещастни жени, за да заслужат това. Какво е направила нашата общественост, за да я застигне това? Той разпери ръце. Вероятно нищо. Може би съвременното общество е право в своето единодушие, може би няма разум, няма всемогъща мъдрост във Вселената. Замълча драматично. Чудех се дали нарочно не се държи така заради камерите. Или може би сме оставили високомерието ни да ни заслепи и затова не я виждаме, продължи той. На повечето от вас тук кръкът им не е стъпвал в черква от години. Прекалено заети сте, за да споделите живота си с Бога. Не мога да твърдя, че познавах Сали Палмър или Лин Меткаф. Между живота им и тази черква нямаше нищо общо.
Не се съмнявам, че те са нещастни жертви. Но жертви на какво? Той се наведе напред, главата му бе надвесена над нас. Трябва всички ние, всеки един от нас да погледне в сърцето си. Христос е казал, каквото посееш, това ще пожънеш. Точно това правим ние днес. Жънем плодовете не само на духовната си леност, но и на пренебрежението си. Злото не престава да съществува. Само не му обръщаме внимание. Е, тогава кого да обвиним? Вдигна ръка и костеливият му пръст бавно обходи препълнената черква. Нас самите. Ние сме позволили на змията необезпокоена да пропълзи сред нас. Никой друг. А сега трябва да се молим на Господ да ни даде сили да я пропадим. Последва неловко мълчание. Хората се опитваха да осмислят думите му. Скарсдейл не им даде тази възможност. Повдигна брадичката си и затвори очи. Светкавиците на фотоапаратите засвяткаха по лицето му. Да се помолим. Пред черквата хората не се събираха на групички да си поговорят, както обикновено правеха след служба. Отстрани на селския площад беше спряна бяла полицейска каравана. Всички намираха присъствието и за неуместно и заплашително. Малцина бяха склонни да дават интервюта, въпреки настойчивите опити на пресата и телевизионните камери. Събитията бяха още много пресни, за да бъдат споделени пред чужди хора. Едно беше да гледаш по телевизията как подобни трагедии се случват на други места. Съвсем друго е да си част от трагедията. Така че трескавите въпроси на журналистите се сблъскваха с любезно, но непроницаемо мълчание. С едно-две изключения целият Манхам бе обърнал гръб на външния свят. Очудващо, но Скарсдейл беше един от тези, които даваха интервюта. Човек не би очаквал, че ще се радва да бъде център на общественото внимание, но той явно смяташе, че му е позволено поне веднъж да се поддаде на суетата. Като се има предвид тонът на проповедта му, очевидно мислеше, че случилото се доказва думите му. В замъглените си очи той смяташе, че е прав и възнамеряваше да сграбчи възможността с възлестите си юмруци. Наблюдавахме го заедно с Хенри как проповядва в двора на черквата на зажаднелите за новини журналисти. Зад него развълнуваните деца се катереха по паметника на мъченицата, тъпчеха увехналите цветя и се надяваха да влязат в обектива на камерите. Не долавяхме думите, но гласът му се носеше над площада и стигаше до големия кестен, където стояхме с Хенри. Намерих го там, когато излязох от службата. Отидох при него и той ми се усмихна накриво. Не успя ли да влезеш вътре? Попитах аз. Не се и опитах. Исках да изразя почитта си, но проклет да съм, ако започна да напомпвам самочувствието на Скарсдейл. Нито пък ще слушам злобните му думи. За какво беше този път, Божието възмездие за греховете ни? Как сами сме си заслужили наказанието ли? Нещо подобно, признах. Точно от това има нужда Манхам, изсумтя Хенри. Да отключим параноята. Забелязах, че Скарсдейл продължава импровизираната си пресконференция, а зад гърба му групата от твърдолинейни еноряши значително бе набъбнала. Към Ли и Марджери Гудчайлд, Джудит Сатанисина и Рупърт, които редовно се черкуваха, се бяха присъединили и такива, които по-рядко посещаваха черковната служба. Като безмълвен хор те подкрепяха свещеника, който бе повишил глас, за да защити позицията си пред камерите. Хенри поклати глава с отвращение. Погледни го. В стихията си е. Божи човек. Как не? Сега просто е намерил удобен случай да заяви, нали ви казах? Може би е прав до някъде. Само не ми казвай, че и ти си станал вярващ, погледна ме той скептично. Скарсдейл едва ли може да ме промени. Но извършителят на престъплението е местен човек. Някой, който познава околностите. Познава и нас. В такъв случай Бог да ни е на помощ, защото ако Скарсдейл поеме нещата в ръцете си, ще има дълго да чакаме, преди да заживеем нормално. Какво искаш да кажеш? Гледал ли си Салемските вещици? Пиеса на Артър Милър за гоненията на набедените вещици в Салем. Само по телевизията. Ако отчето продължава в същия дух, онова, което се е случило в Салем, ще е нищо, в сравнение с това, което ще стане в Манхам. Помислих, че се шегува, но погледът му показваше, че е напълно сериозен. Гледай да не се набиваш на очи, Дейвид. Дори Скарсдейл да не настройва хората, те скоро ще започнат да се замерят скал и да се сочат с пръст един друг. Стой далече. Сериозно ли говориш? Разбира се. Живея в селото доста по-отдавна от теб.
Познавам милите ни приятели и съседи. Вече са започнали да точат ножове. Хайде, не мислиш ли, че малко прекаляваш? Прекалявам ли? Наблюдаваше Скарсдейл, който, след като свърши с речта си, се обърна и тръгна към черквата. По-настоятелните журналисти се опитаха да го последват, но Рупърт Сътън разпери ръце и застана пред тях като огромна грамада плът, с която никой не изпитваше желание да се бори. Хенри ме погледна многозначително. Ето такова държане кара хората да станат лоши. Манхам е забутено място, а забутените места раждат задръстени умове. Може би съм по-черноглед, отколкото трябва, но въпреки това на твое място бих си пазил добре гърба. Изгледа ме продължително, за да се увери, че съм разбрал думите му, а после погледна някъде зад мен. Здравейте! Познавате ли се? Обърнах се и видях усмихната млада жена. Беше чернокоса и закръглена, бях я виждал из селото, но не я познавах. Отмести се малко настрани и тогава видях, че Джени е с нея. За разлика от приятелката си, тя съвсем не изглеждаше весела. Джени хвърли многозначителен поглед, но младата жена не му обърна внимание и дойде при нас. Здравейте! Аз съм Тина. Приятно ми е да се запознаем, Тина. Чудех се какво става. Джени се усмихна едва-едва. Изглеждаше объркана. Здрасти, Тина, обади се Хенри. Как е майка ти? По-добре е, благодаря. Отокът почти е спаднал. Обърна се към мен, очите й светеха. Благодаря ви, че снощи сте изпратили Джени до вкъщи. Живеем заедно. Хубаво е, че все още се намират кавалери. Няма за какво толкова да благодарите. Мислех си, че някой път трябва да ни дойдете на гости. Да пинем нещо, да вечеряме или просто така. Хвърлих поглед към Джени. Лицето й бе силно зачервено. Усетих, че аз започвам да се изчервявам. Ами? Какво ще кажете за петък вечер? Тина, сигурна съм, че той. Обади се Джени, но приятелката й не разбра намека. Нали не сте заед тогава? Можем да се уговорим за друга вечер. Ами не, но... Чудесно. Ще се видим в 8 часа. Усмихна се още веднъж, хвана Джени под ръка и двете си тръгнаха. Какво беше това? Попита Хенри. Нямам представа. Той очевидно се забавляваше. Наистина нямам, настоях аз. Ще ми разкажеш всичко в неделя, докато обядваме. Усмивката изчезна от лицето му и отново ме погледна сериозно. Помни какво ти казах. Внимавай на кого се доверяваш. И си пази гърба. С тези думи подкара инвалидния си стол и си тръгна. 10. Музиката се носеше през затъмнената стая, неверните тонове танцуваха по край предметите, които висяха от ниския таван. Малката тъмна капка се движеше съвсем извън ритъма, следваше извитата линия и набираше инерция, докато накрая земното притегляне надделя и тя капна. Образува идеална сфера, докато летеше надолу, и когато тупна в земята, перфектната й форма изчезна завинаги. Лин безмълвно наблюдаваше как кръвта се стичаше по ръката й, капеше от пръстите и се пръскаше на пода. Малката лаква, която се бе образувала, непрекъснато се оголемяваше и вече бе започнала да се сгъстява и съсирва по краищата. Болката от прореза на ръката се сливаше с болките от всички останали порязани места. Кръвта от раните цапаше кожата и оформяше абстрактна картина на жестокостта. Тя се заклати нестабилно на краката си, докато фалшивата музика се проточи и замря. Беше благодарна, че най-после спря, облегна се на грубите камъни на стената и отново усети как въжето, вързано около глезена й, се впи в плътта й. Пръстите й бяха изранени от многобройните опити да го развърже, докато лежеше в тъмнината. Както и преди възелът оставаше здраво стегнат. Първоначално отказваше да повярва в случващото се, чувстваше се предадена. По-късно започна да се примирява с съдбата си. Съзнаваше, че няма милост за нея в тази тъмна стая. Никой нямаше да я пожали. Въпреки това трябваше да пробва. Опита се да извърне поглед от ярката светлина, насочена към нея, и да се взре в сенките, където похитителят и седеше и я наблюдаваше. Моля. Гърлото й бе сухо, а гласът толкова дрезгав, че едва го разпозна. Моля ви, защо правите това? Тишина, нарушена само от дишането му. Във въздуха се усещаше мирисът на тютюн. Нещо прошумоля, някой се движеше. И музиката започна отново. 11. В четвъртък в Манхам на Хлумрас. Не беше физическо усещане, защото времето бе все така горещо и сухо.
Но като оставим климата на страна, усещането за студ беше неизбежна реакция на последните събития или по-скоро резултат от проповедта на Скарсдейл. Психологическият климат в селото рязко се промени за една нощ. Вече бе невъзможно да се обвинява външен човек за извършената жестокост и местните хора трябваше да се вгледат внимателно в себе си. Подозрението се промъкваше като вирус, носен по въздуха. Първоначално не се забелязваше, но първите жертви вече бяха поразени. Както при всяка зараза и тук някои бяха по-податливи от други. Още не бях осъзнал това, когато рано вечерта се прибирах от лабораторията. Хенри отново се беше съгласил да поеме работата ми и смахване на ръка бе отхвърлил предложението ми да повикаме заместник. Отсъствай, колкото е необходимо. Малко работа ще ми се отрази добре, беше ми казал той. Докато карах, прозорците на колата бяха отворени до край. След като излязох от най-натоварените пътища, замириса на трева. Това сладникаво ухание бе по-силно от миризмата на засъхващата блатна кал, от която лъхаше на сяра. Беше ми приятно, защото този мирис бе съвсем различен от смръдта на химически детергенти, която бе полепнала дълбоко в носа и гърлото ми. Беше дълъг и изморителен ден. През по-голямата част от времето бях работил върху останките от Сали Палмър. От време на време се чувствах раздвоен, когато се опитвах да свържа спомените си за общителната, жизнерадостна жена, която познавах, с купчината сварени кости. Не исках повече да мисля за това. За щастие имах твърде много работа, за да се задълбочавам. За разлика от кожата и меките тъкани върху костите остава отпечатък от всичко, което ги е наранило. При Сали Палмър някои следи бяха просто дръскотини, които нищо не разкриваха. На три места обаче острието беше навлязло толкова дълбоко, че бе оставило следи и върху костта. Върху плоската кост на лопатката се виждаха две еднакви бръзди. Там, където бяха прорезите на гърба й, в които бяха забити лебедовите крила. Бяха дълги от 15 до 17 см и се бяха получили в резултат на един единствен замах с острието. Това беше съвсем ясно, защото раните бяха по-плитки в краищата, отколкото в средата. И в двата случая ножът се бе движил по лопатката, а не е бил забит направо. По-скоро порезни рани, а не прободни. Използвах миниатюрен електрически трион и прорязах бръздите по цялата им дължина. Марина се въртеше около мен и ме наблюдаваше с любопитство, докато оглеждах повърхностите, където ножът беше навлязъл в костта. Повиках я да дойде да погледне. Виждаш ли гладките ръбове? Това означава, че ножът не е назъбен. Тя се вгледа намръщено. Как разбрахте? Назъбеният нож оставя следи. Все едно режеш дърва с трион. Значи не е използван нож за хляб или за месо. Не, но определено е бил остър. Виждаш ли колко чисти и ясни са нарезите? И доста дълбоки. В средата са около 4-5 мм. Това значи ли, че ножът е бил голям? Така мисля. Би могло да бъде голям кухненски или касапски нож, но според мен най-вероятно е ловджийски. Остриетата на ловджийските ножове са по-тежки и не така гъвкави. Ножът, който е бил използван, не се е огънал. А и разрезът е доста широк. Ножовете за месо са доста по-тънки. Помислих си, че ловджийски нож най-добре би подхождал на убиеца, който очевидно добре познава гората, но не го изрекох на глас. Снимах и измерих и двете лопатки, преди да насоча вниманието си към третия шиен прешлен. Тази част от костта беше пострадала най-сериозно, когато гърлото на Сали Палмър е било прерязано. Раната беше различна. По форма приличаше на триъгълник. Прободна, а не порезна. Убиецът беше забил ножа директно в гърлото, след това бе прерязал трахеята и сънната артерия. Направил го е с дясната си ръка. Марина ме погледна. В длъбнатината в прешлена е най-дълбока вляво, а в дясно постепенно изтънява. Ето така е нанесъл раната, поставих пръст върху гърлото си и го придвижих косо. Отляво надясно. Това означава, че го е извършил с дясната си ръка. Не може ли движението да е било в обратна посока? Тогава по-скоро би се получил прорез като при лопатките. Може би е стоял зад жертвата си. Нали се сещате, за да не го изцапа кръвта? Поклатих глава. Няма никакво значение. Може да е стоял зад гърба й, но и в този случай пак се е протегнал, забил е ножа и е прерязал гърлото й. Отляво надясно, защото го е направил с дясната си ръка. Иначе би трябвало да движи ножа в обратната посока, което е много неудобно. Тогава белегът върху костта щеше да има по-друга форма.
Тя замълча, очевидно обмисляше думите ми. После кимна в знак на съгласие. Това е страшно хитро. Не, не беше. Просто тези неща се учат с опита. Защо непрекъснато казвате той? Сети се изведнъж Марина. Моля. Винаги говорите за извършителя на убийството, като че ли е мъж. Обаче няма свидетели, а и тялото е толкова разложено, че не могат да се открият следи от изнасилване. Просто се чудех откъде знаете, че е мъж. Свираме несмутено. Само така се изразявате ли или полицията е открила нещо? Не се бях замислил преди, но всъщност бе права. От само себе си бях приел, че убиецът е мъж. Всичко до сега сочеше в тази посока, физическа сила, употребена срещу жена. Но се изненадах, че въобще не се бях замислил за това. Просто навик, усмихнах и се. Обикновено такива престъпления се извършват от мъже, но в случая не знаем със сигурност. Тя погледна костите, които така безпристрастно изследвахме до този момент. И аз мисля, че е мъж. И се надявам да заловят гадното копиле. Замислих се над думите и за малко да пропусна последното веществено доказателство. Бях огледал прешлена на силна светлина и под микроскоп и тък му се изправях, когато го забелязах. Малко черно петенце в най-дълбоката точка на раната, нанесена от ножа. Приличаше на загнило място, но не беше. Внимателно го остъргах. Какво е това? Попита Марина. Нямам представа. Усетих, че ме обхваща вълнение. Каквото и да беше, нямаше друг начин да попадне там, освен ако не е било на върха на ножа, с който бе извършено убийството. Може би не беше важно. Може би. Изпратих го в лабораторията за спектроскопски анализ. Нямах нито апаратурата, нито познанията да го извърша сам. Започнах да правя гипсови отливки на нарезите от ножа върху костта. Ако някога оръжието на престъплението бъде открито, то ще може да се идентифицира просто като се види дали нарезите съвпадат. Това сравнение щеше да бъде решаващо и окончателно като пантовката на пепеляшка. Почти бях свършил. Оставаше да изчакам лабораторните резултати не само от веществото, което току-що бях открил, но и от вчерашните проби. Те щяха да ни посочат точния час на смъртта, с което моята работа приключваше. Участието ми в разкриването на убийството на Сали Палмър, която сега бях опознал много по-интимно, отколкото при живе, беше до тук. Можех да се върна към новия си живот и отново да се погреба в пущинака. Тази перспектива не ми носеше очакваното облегчение. Или може би дори тогава осъзнавах, че няма да е толкова просто. Тък му бях измил и избърсал ръцете си, когато някой почука на стоманената врата. Марина отиде да отвори и се върна с един млад полицай. Погледнах картонената кутия, която носеше, и ми премаля. Главен инспектор Макензи изпраща това. Огледа се къде да я остави. Посочих му празната стоманена маса. Вече знаех какво има в кутията. Иска да извършите необходимите изследвания. Каза, че знаете какво има предвид, обясни той. Кутията не изглеждаше много тежка, но полицаят се беше зачервил и задъхал от товара. Или може би се бе опитвал да сдържа дъха си. Миризмата вече се разнасяше. Отворих кутията, а той побърза да излезе. Вътре лежеше кучето на Сали Палмър, увито в найлон. Предположих, че Макензи иска да проведа върху животното същите изследвания, които бях провел върху собственичката му. Ако е било убито, когато са я отвлекли, информацията за часа на смъртта му щеше да ни покаже кога точно е изчезнала. И колко дълго е била държана жива. Нямаше никаква гаранция, че убиецът ще постъпи по същия начин с Лин Меткав, но може би щяхме да получим известна представа с колко време още разполагаме. Идеята беше добра, но за съжаление нямаше как да проработи. Биохимията на организма на кучето е съвсем различна от тази на човека, затова сравнителните изследвания са безсмислени. Единственото, което можех да направя, бе да изследвам следите, оставени върху прешлените. Ако имахме късмет, можеше да се окаже, че гърлото на кучето е било прерязано със същия нож. Това надали щеше да промени хода на разследването, но така или иначе трябваше да се свърши. Усмихнах се на Марина печално. Изглежда ще работим до късно. Но не ни отне толкова време. Тялото на кучето бе значително по-малко и това много улесни нещата. Направихме необходимите рентгенови снимки и оставихме трупа да ври в детергентите. Когато на другия ден пристигнах в лабораторията, оставаше ми само да огледам скелета.
Силно ми въздейства мисълта, че останките на Сали и кучето и лежаха в една и съща стая, но не съм сигурен дали изпитах утеха или скръб. Наблюдавах как лъчите на залязващото слънце пронизват повърхността на Манхам Уотър, сякаш езерото гореше. Движех се по лъкатушещия път и вече наближавах селото. Замижах и сложих слънчевите си очила. За миг рамката на очилата препречи погледа ми и в следващия момент видях, че някой върви по край пътя срещу мен. Изненадах се, че жената е толкова близо, но слънцето ме заслепяваше. Почти я бях подминал и тогава я разпознах. Спрях и дадох на заден ход, докато се изравних с нея. Да те закарам ли вкъщи? Линда Йейтсо гледа пустия път, като че ли обмисляше отговора си. Не сме в една посока. Няма значение. Съвсем наблизо е. Качвай се. Пресегнах се и отворих вратата. Тя все още се колебаеше, затова я подканих. Не се отклонявам много. И без това исках да мина да видя как е сам. Като чу името на сина си, най-после се реши и влезе в колата. Спомням си, че тогава ми направи впечатление, че стои притисната до вратата, но не се замислих много. Как е той? По-добре. Тръгна ли на училище? Тя сви рамена. Няма смисъл. Утре свършват. Така беше. Бях загубил представа за времето, забравих, че започваше лятната ваканция. А Нил как е? За първи път по устните й премина лека усмивка, но не беше весела. А, добре е. Същият като баща си е. Усетих, че има някакви семейни недоразумения, в които не исках да навлизам. На работа ли беше? Попитах отново. Знам, че понякога ходеше да чисти в магазина в селото. Трябваха ни някои неща от супермаркета. За да докаже думите си, посочи найлоновата торба, която носеше. Не е ли малко късно за пазар? Погледна ме. Вече ми беше съвсем ясно, че нещо я тревожи. Някой трябва да напазарува. Не може ли? Помъчих се да се сетя как се казва мъжът ти. Не можеше ли Гари да те закара? Тя свира мене. Очевидно такъв вариант нямаше. Май не е много подходящо точно сега да се прибираш сама вкъщи. Отново ми хвърли бърз, тревожен поглед. Още по-силно се притисна до вратата. Наред ли е всичко? Вече ми беше ясно, че не е. Да, наред е. Виждаш ми се разтревожена. Ами, ще се радвам да се прибера вкъщи. Това е. Стискаше ръба на отворения прозорец. Беше готова всеки момент да се хвърли навън. Хайде, Линда, кажи какво има. Нищо, отговорът ти дойде незабавно. Сега вече, макар и с закъснение, разбрах какъв е проблемът. Страхуваше се. От мен. Ако предпочиташ да спра и да си отидеш пеша, само ми кажи, започнах внимателно. По погледа и разбрах, че съм прав. Като се замислих, ми стана ясно с какво нежелание се бе качила в колата. За Бога, аз не бях непознат. С пристигането си станах техен семейен лекар. Бях лекувал само от заушки и шарка, грижех се за Нил, когато си счупи ръката. Само преди няколко дни седях в кухнята й. Беше в деня, когато синовете й бяха направили онова ужасяващо откритие, с което започна цялата история. Какво, по дяволите, ставаше? След миг тя поклати глава. Не, всичко е наред. Напрежението започваше да я напуска. Не те обвинявам, че си предпазлива. Мислех си, че ти прави услуга. Така е. Само. Продължавай. Нищо. Само приказки. До този момент смятах, че реакцията е в резултат на безпокойство, на недоверие към всички поради това, което се случваше в селото. Сега самият аз се разтревожих, защото разбирах, че нещата са по-дълбоки. Какви приказки? Носи се някакъв слух. Че са те арестували. Не знаех какво да очаквам, но определено не беше това. Съжалявам, извини се тя, като че ли очакваше да я обвиня. Само празни приказки. Защо, за Бога, някой ще си помисли такова нещо? Попитах озадачен. Тя кършеше ръце, вече не се страхуваше от мен, но се боеше, че трябва да ми съобщи следното. Нямаше те в кабинета. Хората говорят, че полицията идвала при теб и инспекторът те е откарал на някъде. Онзи главният. Всичко започна да ми се изяснява. Тъй като нямаше никакви новини, слуховете бяха плъзнали и запълнили вакуума. Като се съгласих да помагам на Макензи, без да се усетя им бях попаднал на мушката. Беше толкова нелепо, че ми идваше да се разсмея.
Само дето не ми беше смешно. За малко щях да подмина къщата на Линда. Спрях. Бях така слисан, че не можех да говоря. Съжалявам, заговори отново Линда. Просто си помислих. Не довърши изречението. Обмислях какво бих могъл да й разкажа и все пак да не извадя пред погледа на селото всички подробности от миналото си. Помагах на полицията. Искам да кажа, че им сътрудничех. Едно време бях един вид специалист. Преди да дойда тук. Слушаше ме, но въобще не бях сигурен, че разбира думите ми. Поне не беше напрегната или готова всеки момент да скочи от колата. Поискаха ми съвет, продължих да обяснявам. Затова не бях в лекарския кабинет. Нищо друго не ми идваше на ум. След малко тя погледна настрана. Всичко е заради това място. Заради селото. Говореше уморено. Отвори вратата. Все пак ми се иска да прегледам сам. Кимна ми. Все още разстроен, я последвах нагоре по пътеката. След ярките цветове на залеза вътре в къщата всичко изглеждаше бледо и неясно. Телевизорът в хола работеше и създаваше невъобразима какофония от звуци и цветове. Пред него стояха съпругът и по-малкият и син. Мъжът се бе отпуснал в креслото, а момчето лежеше по корем на пода. И двамата се обърнаха да ни погледнат, когато влязохме. Гари Йейтс изгледа жена си, сякаш искаше обяснение. Доктор Хантер ме докара. Искаше да види сам. Остави пазарските торби и започна бързо да подрежда наоколо. Гари Йейтс не знаеше как да реагира. Беше жилав мъж, около 30 годишен. Изглеждаше измършавял и се държеше недружелюбно. Изправи се бавно и сякаш не знаеше къде да дене ръцете си. Реши да не се ръкува с мен и бръкна дълбоко в джобовете си. Не знаех, че ще идваш, започна той. И аз самият не знаех. Но след това, което се случи, не можех да оставя Линда да върви сама по пътя. Той се изчерви и отмести поглед. Казах си, че трябва да се поуспокоя. Нямаше смисъл да го предизвиквам, защото след като си тръгнах, щеше да си го изкара на жена си. Усмихнах се насам, който ни наблюдаваше от пода. Фактът, че в такава хубава лятна вечер си беше вкъщи, говореше, че все още не се е отърсил от случилото се, но изглеждаше по-добре от последния път. Попитах го какво ще прави по време на ваканцията и в един момент той дори се усмихна. Започваше да си възвръща предишната жизненост. Според мен е съвсем добре, казах малко по-късно на Линда в кухнята. Съвсем скоро ще си бъде пак като преди. Вече е преодолял първоначалния шок. Тя кимна разсеяно. Все още се чувстваше неудобно. За това, което казах преди. Започна тя. Забрави го. Радвам се, че ми каза. Никога не ми беше минавало през ум, че хората могат да останат с погрешно впечатление. А трябваше да се досетя. Предишната вечер Хенри ме бе предупредил да внимавам. Мислех си, че пресилва нещата, но очевидно познаваше хората в селото по-добре от мен. Болеше ме не заради погрешната ми преценка, а защото хората, сред които живеех, бяха готови веднага да променят мнението си за мен. Вече трябваше да съм наясно, че нещата винаги могат да се влошат още повече. Погледнах през рамо, за да видя дали вратата към хола е затворена. От момента, в който срещнах Линда на пътя, ми се искаше да й задам един въпрос. В неделя, започнах колебливо, когато сам и Нил откриха тялото, ти беше сигурна, че е на Сали Палмър, защото си я сънувала. Линда миеше чаши и се суетеше около умивалника. Просто съвпадение, нищо друго. Тогава не каза това. Бях разстроена. Не трябваше да казвам нищо. Не се опитвам да преинача думите ти. Просто. Просто какво? Вече и аз не знаех какво се надявах да докажа. Въпреки това упорствах. Питах се дали не си сънувала и нещо друго. Например, Лин Меткав. За момент спря работата си. Никога не съм си представила, че човек като теб може да се занимава с такива работи. Просто ми беше любопитно. Погледна ме, сякаш ме преценяваше. Погледът ти беше пронизващ. Започнах да се чувствам неудобно. Поклати бързо глава. Не. После изрече нещо толкова тихо, че едва го чух. Искаше ми се да я попитам още нещо, но в този момент вратата се отвори. Гари Йейтс ме погледна подозрително. Мислех, че си отишъл. Тръгвам си. Отиде до поръждавелия хладилник и го отвори. На вратата, килнат на една страна, бе залепен магнит в формата на усмихнат крокодил.
На него пишеше, започни деня с усмивка. Извади една бира и я отвори. Отпи и се оригна, все едно ме нямаше. Довиждане, обърнах се към Линда. Тя нервно кимна. Докато отивах към колата си, съпругът и ме наблюдаваше през прозореца. Подкарах към селото, а мисълта ми бе заета с думите на Линда Йейтс. След като каза, че не е сънувала Лин Меткаф, тя добави още нещо. Само две думи, които едва успях да доловя. Все още. Колкото и нелепи да бяха слуховете по мой адрес, не можех да не им обърна внимание. По-добре беше да им се противопоставя открито, отколкото да оставя клюкарите да говорят каквото им хрумне. Но когато се отправих към агнето, бях обзет от мрачно предчувствие. Гирляндите по паметника на мъченицата бяха повехнали и цветята имаха вид на умрели. Дано не е поличба. Така си помислих, когато преминах по край полицейската каравана, паркирана на площада. Двама отекчени полицаи седяха пред нея на вечерното слънце. Изгледаха ме с безразличие. Паркирах пред кръчмата, поех дълбоко въздух и отворих вратата. Влязох и първоначално си помислих, че Линда Йейтс преувеличава. Хората ме погледнаха и както обикновено ми кимнаха и ме поздравиха. Може би изглеждаха малко потиснати, но в това нямаше нищо чудно. Щеше да мине известно време, преди да започнат отново да се смеят и да се шегуват. Отидох до бара и си поръчах бира. Бен Андерс стоеше в ъгъла и говореше по мобилния си телефон. Вдигна ръка за поздрав и продължи да разговаря. Докато наливаше бирата ми, Джак замислено наблюдаваше как златистата течност изпълва чашата. Помислих си с облегчение, че предупреждението на Хенри от предишната вечер е напълно неуместно. Та хората ме познаваха. В този момент някой на бара се прокашля. Извън селото ли ходи? Беше Карл Бренер. Обърнах се към него и усетих, че всички наоколо са се умълчали. Разбрах, че в крайна сметка Хенри е бил прав. Чух, че не се задържаш тук напоследък, продължи Бренер. Лицето му бе пожълтяло, клепачите, натежали. Изглежда бе пинал доста. Да, нямаше ме известно време. Защо така? Трябваше да свърша някои неща. Колкото и да ми се искаше да сложа край на слуховете, нямаше да се оставя някой да ме тормози. От друга страна, не исках да давам още материал за клюки. Друго подочух аз, очите му горяха от гняв, можеше да избухне всеки момент. Чух, че си бил с полицаите. Кръчмата съвсем утихна. Точно така. И какво искаха от теб? Просто съвет. Съвет ли? Не можа да повярва. За какво? Попитай тях. Тебе питам. Гневът му явно беше насочен към мен. Отместих поглед от него и се огледах наоколо. Някои бяха свели погледи към чашите си. Други бяха вперили очи в мен. Все още не ме обвиняваха открито, но изчакваха. Ако някой има нещо да ми каже, да го направи, казах колкото е възможно по-спокойно. Гледах ги в очите, докато един след друг всички сведоха погледа. Щом никой не ще, тогава аз ще ти кажа, Карл Бренер се изправи на крака. Изгледа ме злобно, допи чашата си и я стовари на масата. Ти си. Внимавай какво говориш. Бен Андерс бе застанал до мен. Зарадвах се да го видя не само заради физическата му сила. В момента имах нужда от подкрепа. Не се намесвай, предупреди го Бренер. Защо да не се намесвам? Искам да ти попреча да кажеш нещо, за което утре ще съжаляваш. Няма да съжалявам. Хубаво. Как е Скот? Въпросът накара Бренер да поизтрезнее. Какво? Брат ти, Скот. Как е кръкът му? Този, дето доктор Хънтер спаси миналата вечер. Бренер се размърда, гледаше мрачно, но яростта му бе поотминала. Добре е. Добре, че нашият доктор не ни взема пари, като ни преглежда извън работното си време, заговори Бен дружелюбно и огледа всички наоколо. Май на всички тук ни се е случвало да го търсим по всяко време. Изчака другите да осмислят думите му, после плесна с ръце и се обърна към бара. Хайде, Джак, като се освободиш, налей ми още едно. Все едно някой изведнъж бе отворил прозореца и чистият въздух бе нахлул вътре. Атмосферата се разведри, хората се размърдаха и разприказваха отново. Някои изглеждаха засрамени. Усетих, че по гърба ми се стича пот. Не беше поради топлината или задухът в бара. Ще пиеш ли едно уиски? Попита Бен. Като те гледам, май имаш нужда. Не, благодаря. Искам аз да те почерпя. Няма нужда. Това е най-малкото,
което мога да направя за тебе тази вечер. Остави, трябваше да им припомня някои неща на тия копелета, погледна към Бренер, който унило зяпаше празната си чаша. Някой трябва да вкара тоя мошеник в пътя. Убеден съм, че обикаля гнездата в резервата и бракониерства. Посяга и на застрашените видове. Обикновено, щом яйцата се излюпят, птичетата вече са извън опасност. Но напоследък изчезват и възрастни екземпляри. Блатари и чапли. Още не съм го хванал, но като го пипна. Джак му подаде бирата и Бен се усмихна. Отпи голяма глътка и въздъхна одобрително. Това е друга работа. Та, какво прави ти тия дни? Погледна ме косо. Не питам от любопитство. Очевидно има някаква причина да отсъстваш. Поколебах се. Заслужаваше да му дам някакво обяснение. Разказах му накратко, без да навлизам в подробности. Господи! Възкликна той. Нали разбираш защо до сега не исках да говоря за това? Не мислиш ли, че е по-добре да разкажеш на хората? Престани да криеш от тях. Не искам. Ако искаш, аз мога да поразкажа тук-там с какво се занимаваш. Разбрах какво има предвид. Въпреки това не ми стана приятно. Никога преди не говорех за работата си, а старите навици са упорити. Може би просто се и на тях, но смятах, че мъртвите имат не по-малко права от живите. Ако хората в селото разберяха с какво съм се занимавал преди, нездравото им любопитство нямаше да има край. А и не знам как щяха да приемат твърде странните занимания на семейния си лекар. Добре осъзнавах, че в очите на другите тези два аспекта на работата ми са несъвместими. Моля те, не дай, реших аз. Както искаш. Но да знаеш, че хората ще говорят. Знаех, че е така, и въпреки всичко ми стана неприятно. Страхуват се. Знаят, че убиецът е някой от селото. И все пак им се ще да не е местен човек. Но аз съм си местен. Живея тук от 3 години. Това прозвуча неискрено още в момента, в който го изрекох. Живеех и работех в Манхам, но не бях един от тях. Току-що ми го доказаха. Няма никакво значение, можеш да живееш тук и 30 години и пак да си останеш гражданин. И когато положението стане напечено, хората те гледат и вярват, че си чужд човек. В такъв случай, каквото и да им кажа, няма значение, нали така? Освен това не мога да си представя, че всички са такива. Не, не всички. Но има достатъчно. Лицето му придоби сериозно изражение. Да се надяваме, че скоро ще хванат копелето. Не останах още дълго. Знаех, че бирата е прясна и качествена, но на мен ми се струваше кисела и безвкусна. Като си помислех за случилото се, сякаш изпадах в вцепенение. Това са моментите, когато болката от раната все още не те е сграбчила. Исках да съм си вкъщи, когато моментът настъпи. Тръгнах си от кръчмата и видях, че Скарсдейл тъкмо излиза от черквата. Може би си въобразявах, но ми се стори, че е станал някак по-висок. Беше единственият, на когото събитията, сполетели селото, се отразяваха добре. Само да ни връхлетят нещастия и страхове и свещеникът става най-важната личност. Засрамих се в момента, в който си го помислих. И той като мен просто си вършеше работата. Не го харесвах, но не биваше да си мисля така. Бог ми е свидетел, за една вечер се бях сблъскал с достатъчно предразсъдъци. Когато наближих, вдигнах ръка за поздрав. Беше проява на гузна съвест. Свещеникът ме изгледа право в очите и за миг реших, че няма да благоволи да ми отговори. В този момент той кимна отсечено с глава. Не можех да се отърва от чувството, че е прочел мислите ми. 12. До петък представителите на пресата бяха започнали да се разотиват. Нямаше развитие на събитията и журналистите загубиха и без това слабия си интерес към Манхам. Щяха да се върнат, ако се случеше нещо ново. До тогава имената на Сали Палмър и Лин Меткав щяха да се споменават все по-рядко в новинарските емисии и вестникарските колони. Накрая съвсем щяха да изчезнат и обществото щеше да ги забрави. Карах към лабораторията онази сутрин и мислите ми съвсем не бяха заети с все по-незначителното присъствие на пресата. Срам ме е да си призная, но не мислех и за двете жертви. Дори временно бях забравил за шока, в който изпаднах, когато разбрах, че хората в селото ме подозират в убийство. Не, глождеше ме мисълта за нещо много по-банално. Щях да вечерям в къщата на Дженни Хамънд тази вечер. Казвах си, че не е кой знае какво. Че тя, или по-скоро приятелката и Тина, просто се държат любезно с мен. Когато живеех в Лондон,
Поканите за вечеря бяха само форма на учтивост. Отправяхме и приемахме покани, без да се замислим. Казвах си, че случаят сега е съвсем същият. Това не ми помагаше. Не се намирах в Лондон. Социалният ми живот се свеждаше до скучни разговори с пациентите или изпиването на една бира в кръчмата. А и за какво щяхме да си говорим? В момента в селото се обсъждаше една единствена тема и тя надали беше подходяща за разговор на масата между хора, които едва се познават. Особено ако бяха чули слуховете по мой адрес. Щеше ми се да бях съобразил и да бях отказал поканата. Мислех си дори дали да не се обадя и да се извиня, че няма да отида. Не се обадих, колкото и да ме безпокоеше мисълта за вечерята. Това само по себе си също беше обезпокоително. Съзнавах причината за безпокойството си и това ме правеше нервен. Мисълта, че ще видя Джени отново, пораждаше в мен емоции, които смятах за забравени. Сред тях беше и чувството за вина. Все едно се канех да изневеря. Разбира се, съзнавах колко нелепо е това. Просто отивах на вечеря. Съзнавах, че вече няма на кого да изневерявам, след като в онзи следобед преди 4 години един пиян бизнесмен беше загубил контрол над БМВ-то си. Но това нямаше значение. Ето защо не бях много съсредоточен, когато паркирах колата си. Взех асансьора до лабораторията. Отворих стоманената врата на моргата и се опитах да събера мислите си. Марина вече беше там. Още не бях затворил вратата, когато тя каза. Резултатите дойдоха. Макензи прочете доклада ми и се намръщи. Сигурен ли си? Съвсем. Изследванията потвърждават, че Сали Палмър е била убита 9 дни преди да намерим тялото й. Бяхме в малкия кабинет до лабораторията. Предложих му да изпрати резултатите по имейла, но Макензи каза, че предпочита да дойде. Колко достоверни са тези резултати? Попита той. Точността на анализа на аминокиселините е плюс-минус 12 часа. Това е най-точният резултат, който можем да получим. Не мога да определя часа, в който е била убита, но мога да ти кажа, че е станало между петък по обяд и събота. Не може ли да се стесни интервалът? Въздържах се да не отговоря грубо. Цяла сутрин бях работил над уравненията, с които се определя часът на смъртта. Беше доста сложно, търсех зависимостта между лабораторните резултати, средната температура и другите климатични величини за периода, в който тялото на Сали Палмър е било навън. Най-големите загадки на живота бяха сведени до проста математическа формула. Съжалявам. Но като взема предвид всичко, ларвите и прочее, най-вероятно убийството е било извършено в средата на този интервал. Искаш да кажеш в петък в полунощ. За последен път е била забелязана 3 дни по-рано на празненството. Изводът, който се налагаше от само себе си, накара Макензи да се намръщи. Няма ли начин да ни дадеш такива данни за кучето? Биохимичните процеси в организма на кучето са различни от тези при човека. Мога да направя същите изследвания, но това няма да ни помогне. По дяволите, измърмори той. Въпреки това смяташ, че кучето е било убито по-рано. Свихра мене. Бях стигнал до този извод въз основа на състоянието на трупа и наличието на насекоми около него. Липсваха ми обаче научни доказателства. Сигурен съм в това, но както ти казах преди малко, животинският организъм е различен от човешкия. Все пак мисля, че е било убито поне 2-3 дни по-рано. Макензи стисна устни. Знаех какво си мислеше. Днес беше третият ден, откакто Лин Меткав беше изчезнала. Ако убиецът следваше същия модел на поведение и я държеше затворена някъде, вече навлизахме в заключителната фаза на играта. Какъвто и да беше извратеният му график, времето и вече изтичаше. Освен ако не успееха да я открият. Имаме резултати от анализа на веществото, което открих по един от нарезите върху прешлена на Сали Палмър, осведомих Макензи и погледнах записките си. Въглеводород е. Доста сложен, около 80% въглерод, 10% водород, малки количества сяра, кислород, азот и следи от метали. Какво значи това? Битум. Обикновен или градинарски битум. Може да се купи във всяка железария или магазин, направи си сам. Това ограничава полето на търсене. Нещо проблесна в съзнанието ми, връзка, породена от нещо току-що казано. Опитах се да я възстановя, но ми се изплъзна. Нещо друго. Попита Макензи и недооформената мисъл напълно избяга от съзнанието ми. Няма друго.
Трябва да изследвам следите от ножа върху гръбнака на кучето. Ако имаме късмет, ще се окаже, че е използван същият нож. С това работата ми приключва. Макензи ме погледна така, сякаш бе очаквал този отговор, но надеждите му са били по-големи. А при теб има ли някакво развитие? Попитах аз. Лицето му помръкна. Отговорът беше ясен. Работим по няколко версии, рече сковано. Замълчах. След малко въздъхна и се разприказва. Нямаме заподозрян, нямаме свидетели, нямаме мотив. Така че краткият отговор е няма. Разпитвахме хората от врата на врата, нищо не излезе. Започнахме отново да претърсваме околностите, но го правим бавно, защото трябва първо да проверяваме закапани. Невъзможно е да се покрие такъв огромен район. Половината е някакво отвратително блато, а само Господ знае какви гори и канали има. Поклати глава. Отново го обземаше отчаяние. Ако реши да скрие добре трупа й, никога няма да го намерим. Значи мислиш, че е мъртва. Погледна ме измъчено. Участвал си в достатъчно полицейски разследвания. Колко често откриват жертвата жива? Случва се. Да, случва се, съгласи се той. Хората и на лотария печелят. Честно казано, това е по-вероятно, отколкото да открием Лин Меткав жива. Никой нищо не е видял, никой нищо не знае. Криминалистите не намериха веществени доказателства нито в къщата на Сали Палмър, нито там, където открихме трупа й. Нищо не излезе и когато проверихме криминалните досиета и списъка на извършителите на сексуални престъпления. Достигнахме единствено до заключението, че престъпникът е физически твърде силен, познава добре гората и умее да ловува. Не ви помага много, нали? Не ни помага, усмихна се той кисело. Щеше да ни помогне, ако това се беше случило в някой град, но в село като Манхам ловуването е начин на живот. Хората дори не му обръщат внимание. Който и да е извършителят, за сега успява да остане в сянка. А какво става с психологическия профил? И там имаме същия проблем. Нямаме достатъчно факти. Профилът, който психолозите можаха да изградят, е толкова неясен, че от него няма никаква полза. Имаме работа с човек, който добре се ориентира сред природата, в добра физическа форма и е сравнително интелигентен. В същото време е толкова дързък и невнимателен, че захвърля тялото на Сали Палмър така, че да бъде открито. Такива са поне половината мъже в селото. Като включим и околните села, вече имаме около 200-300 потенциални извършители. Беше потиснат. Не можех да го обвиня. Не бях експерт, но от опит знаех, че повечето серийни убийци бяха заловени или случайно, или защото бяха допуснали някаква изключително груба грешка. Те са като хамелеони. На пръв поглед са обикновени членове на обществото, които не се различават от останалите. Когато най-накрая биват разобличени, в първия момент приятелите и съседите им не могат да повярват. После, когато се замислят, околните се сещат колко странни и зловещи са им се стрували. Няма значение какви ужасни жестокости са извършили. Най-шокиращото в тези истински чудовища е, че изглеждат съвсем като нормални хора. Също като мен и теб. Макензи почеса бенката на врата си. Видя, че го забелязах, и спря. Има нещо, което може да се окаже важно, гласът му прозвуча неестествено безразличен. Един от свидетелите, който е разговарял с Сали Палмър по време на празненството, твърди, че била разтревожена, защото някой бил оставил пред вратата и умряла белка. Според нея това била отвратителна шега. Помислих си за лебедовите крила върху тялото на Сали и за патицата, завързана за камъка сутринта, когато Лин Меткав изчезна. Мислиш ли, че убиецът е оставил белката? Макензи свира мене. Може да са били деца. А може да е било някакъв знак или предупреждение. Като че ли е маркирал територията си. Вече знаем, че използва птици, за да заяви самоличността си. Няма причина да не използва и животни. Алин Меткав намерила ли е нещо подобно? В деня, преди да изчезне, е споменала на съпруга си, че е открила мъртъв заек на пътеката в гората. Може да е бил убит от куче или лисица. Сега няма как да разберем това. Беше прав, но въпреки това беше интересно. Съвпадения се случваха както при убийствата, така и във всеки друг аспект на живота ни. Това, което досега знаехме за поведението на убийца, не изключваше възможността да е толкова самоуверен, че да маркира, например, жертвите си предварително. Значи смяташ, че няма връзка, така ли?
попитах аз. Не казах това, отвърна той троснато. На този етап няма какво друго да направим, търсим човек с досие за проявена жестокост към животни. Няколко души си спомнят, че преди 10-15 години са били избити доста котки и никой не е бил заловени. Какво? Поклатих глава. Ти самият каза, че тук не е като в града. Тук хората имат по-друго отношение към животните. Не казвам, че са безпричинно жестоки, но и не са особено чувствителни. Искаш да кажеш, че никой не би обърнал внимание на няколко мъртви животни, заяви той направо. Ако някой подпали куче насред площада, разбира се, че ще има реакция. Но тук сме сред природата. Непрекъснато умират животни. Прие думите ми с нежелание. Съобщи ми какво си открил, след като изследваш кучето, каза той и се изправи. Ако има нещо важно, обади ми се на мобилния. Трябва да ти кажа още нещо, преди да си тръгнеш. Разказах му, че из селото е плъзнал слух, че са ме арестували. Боже мили! Въздъхна той, след като ме изслуша. Това ще ти създаде ли проблеми? Не знам. Надявам се, че няма. Но хората са станали нервни. Ако те видят, че идваш в кабинета ми, ще започнат да си правят изводи. Не искам непрекъснато да им давам обяснения. Разбрах какво ми казваш. Обаче не изглеждаше твърде разтревожен. Като си помисля, не изглеждаше и учуден. След като си тръгна, ми мина през ума, че сигурно е очаквал да се случи нещо подобно. Може би му изнасяше да служа за прикритие. Казах си, че това е нелепо. Но мисълта ме преследваше, когато отново се захванах да изследвам скелета на кучето. Работех автоматично, подготвих и заснех следите, които ножът беше оставил върху шийния прешлен. Работата ми бе рутинна, трябваше да я свърша, за да се приключи с събирането на доказателства. Нямаше надежда да открия нещо важно. Когато поставих прешлена под микроскопа, вече знаех какво мога да очаквам. Все още го разглеждах, когато Марина влезе и ми донесе чаша кафе. Нещо интересно. Попита тя. Отдръпнах се настрани. Виж сама. Наведе се над микроскопа. След малко настрои фокуса. Изправи се и ме погледна озадачено. Не разбирам. Какво не разбираш? Разрезът е назъбен, а не гладък като предишния. Ножът е оставил резки по костта. Казахте, че само назъбено острие може да остави такива резки. Точно така. Но какво значи това? Разрезът върху прешлена на жената беше съвсем гладък. Защо и този не е такъв? Отговорът е съвсем прост. Защото е бил направен с друг нож. 13. Месото все още беше светло на цвят. Капчици мазнина, подобни на пот, се стичаха по него, падаха през мрежата и цвърчаха върху горещите въглени. Димът бавно се виеше нагоре, разстилаше се като синя мъгла, а във въздуха се носеше остра миризма. Ти набодна парче недопечено месо върху скарата и се намръщи. Казах ти, че не е достатъчно нагорещена. Остави ги още малко, посъветва я Джени. Ако ги остави още малко, огънят ще загасне. Скарата трябва да е по-гореща. Няма да слагаш повече от онази течност. Защо? Както я караме, ще ни трябва цяла нощ. Не ме интересува. Това нещо е отровно. Хайде стига, умирам от глад. Намирахме се в задната градина на скромната къща, в която живееха двете жени. Всъщност, тя си беше заден двор. Представляваше малка неподдържана затревена площ, която от двете си страни граничеше с голяма поляна. Беше осамотена и само прозорците на спалнята на съседите гледаха към нея. Освен това имаше изглед към езерото, което беше само на няколко стотин метра. Тина побутна още веднъж месото и се обърна към мен. Ти като лекар какво мислиш? Да рискуваме ли да се отровим с течността за разпалване на скара, или да умрем от глад? Направи компромис, предложих аз. Свали месото от скарата и налей малко от течността. Така няма да поеме от миризмата и да се развали вкусът му. Добре, обичам практичните мъже, каза Тина и взе една кърпа, за да свали мрежата от скарата. Отпих от бирата. Не бях жаден, но трябваше да си намеря занимание. Предложението ми за помощ беше отхвърлено, което не беше толкова лошо, като се имат предвид готварските ми умения. Но в момента нямаше какво да правя и това ме изнервяше. Джени изглеждаше също толкова притеснена. Стоеше до бялата маса и подреждаше хляба и салатите по-дълго, отколкото беше необходимо. Изглеждаше слаба и загоряла от слънцето.
Беше облечена с бял потник и къси дънкови панталони. Поздравихме се, когато пристигнах, и след това почти не си бяхме проговорили. Всъщност, ако не беше Тина, надали щяхме изобщо да си кажем нещо. За щастие тя беше приказлива и не оставяше разговорът да бъде прекъсван от неудобни паузи. Бърбореше почти непрекъснато. От време на време спираше монолога си, за да ми нареди да сложа подправки на салатата, да донеса кухненските салфетки и да ги сгъна на две или да отворя по една бира за тримани. Очевидно щяхме да сме само тримата. Чудех се дали да се чувствам облегчен, че няма да се наложи да се срещам с други хора, или да съжалявам, че няма да мога да се изгубя сред множество. Тина напръска обилно с карата с течност за разпалване. По дяволите! Изруга тя и отскочи назад, когато лумнаха пламъци. Казах ти да не слагаш повече, засмя се Джени. Не съм виновна. Изля се повече, отколкото трябваше. Всичко се обви в пушек. Вече е достатъчно топла, изкоментирах, когато горещината от скарата ни накара да се отдръпнем. Тина ме тупна по рамото. Я донеси още по една бира. Може би първо трябва да преместим храната, предложих аз. Бялата маса с непокритата храна върху нея беше обхваната от пушека. Мамка му. Тина се спусна към облака дим и се захвана да мести чиниите. По-лесно ще е да преместим цялата маса, казах и започнах да дърпам масата. Помогни ми, Джен, ръцете ми са заети, извика Тина, а в ръката си държеше купа с макарони. Джени не отговори, погледна я накриво и хвана масата срещу мен. Заедно, катото я влачехме, то я носехме, успяхме да я изместим далече от дима. Оставихме я на земята и краката от към страната на Джени поддадоха. Масата се наклони, а чашите и чиниите се запързаляха към ръба. Внимавайте! Изкрещя Тина. Спуснах се и успях да я задържа, преди нещо да е изпаднало. Поех тежестта. Ръката ми беше точно срещу ръката на Джени. Държа я. Можеш да пуснеш. Джени се опита да остави масата на земята, но тя веднага се разклати. Мислех, че си я оправила, обърна се тя към Тина, която се беше притекла на помощ. Оправиха. Напъхах хартия, за да не се клатят краката. Хартия. Трябваше да я зачукаш здраво. Май не само тя се нуждае от чукане. Тина. Джени се изчерви, но се опитваше да сдържи смеха си. Внимавай, гледай масата. Предупреди я Тина, когато масата отново се заклати. Не стой така, иди да донесеш чук или нещо подобно. Тина бързо влезе през манистената завеса, която висеше пред кухненската врата. Ние останахме навън да крепим масата и се усмихвахме смутено един на друг. Но ледът между нас вече се беше разчупил. Надявам се, не съжаляваш, че дойде, каза Джени. Не, все пак е първото ми посещение. Да, не навсякъде е така изискано. Да, така е. Сведи поглед надолу. Не знам как да ти го кажа, но мисля, че се подмокряш. Погледнах надолу и видях, че една бутилка е паднала, бирата се разливаше и попиваше в джинсите ми точно на чатала. Опитах се да се отдръпна, но тогава бирата започна да тече върху краката ми. Господи, просто не е за вярване, промълви Джени. И двамата се засмяхме. В това време Тина се върна с чука. Какво ви става на вас двамата? Попита тя и в този момент забеляза мокрото петно върху панталона ми. Да дойда след малко, ако трябва. Първо поправихме масата, след това момичетата изровиха от някъде едни широки, безформени шорти. Някога принадлежали на бивше гадже на Тина. Можеш да ги задържиш, каза тя и добави мрачно, няма да дойде да си ги иска. И нищо чудно, шарката им беше толкова крещяща. Въпреки това в тях се чувствах по-добре, отколкото в мокрите от бира джинси. Върнах се обратно в градината, а Тина и Джени се закикотиха. Хубави крака имаш, изкоментира Тина и двете отново прихнаха. Месото цвърчеше върху горещата скара. Изядохме го заедно с хляба и салатата. Отворихме и бутилката вино, която бях донесъл. Започнах да наливам в чашата на Джени, а тя се поколеба. Съвсем малко. Сигурна ли си? Изгледа я Тина изпитателно. Тя кимна. Да, съвсем малко. Улови въпросителния ми поглед и направи физиономия. Диабетичка съм, затова внимавам какво ям и пия. Диабет тип 1 или тип 2? Все забравям, че си лекар. Тип 1. Така и очаквах. Това беше най-разпространеният тип диабет сред хората на нейната възраст.
Положението ми не е сериозно. Приемам ниска доза инсулин. Когато се преместих тук, веднага се консултирах с доктор Мейтланд и той ми изписа рецепта, добави, сякаш се извиняваше. Предполагам, че се чувстваше неудобно, защото бе отишла при истинския лекар, а не при мен. Нямаше защо да се тревожи. Бях свикнал с това. Тина потрепери малко пресилено. Ще припадна, ако трябва като нея да си бия инжекция всеки ден. Въобще не е толкова страшно, не се съгласи Джени. Дори не използвам истинска игла, а една от онези специални писалки. И престани да говориш за това. Дейвид ще се почувства неудобно и няма да иска да си налее още вино. Боже, опази! Възкликна Тина. Някой трябва да ми прави компания. Не можех да поддържам нейното темпо. Но тъй като Джени настояваше, оставих да ми напълнят чашата още няколко пъти и пинах повече, отколкото възнамерявах. Седмицата беше дълга и изморителна, а на следващия ден беше събота. Освен това ми беше приятно. Не можех да си спомня да съм се забавлявал толкова, откакто. От много дълго време. Настроението ни малко се развали, след като свършихме с вечерята. Беше се здрачило и в сумръка Джени се загледа в езерото. Видях, че лицето й помръкна, и се досетих какво ще каже още преди да го е изрекла. Все забравям какво се случи. Това ме кара да се чувствам малко. Малко виновна, не знам дали ме разбирате. Искаше да отменим вечерята, обади се Тина. Смяташе, че хората няма да одобрят, ако видят, че се забавляваме. Струваше ми се проява на неуважение, обърна се към мен Джени. Защо? Настоя Тина. Само не ми казвай, че другите няма да гледат телевизия или да изпият по една бира в кръчмата. Случилото се е много тъжно и страшно, но не мисля, че трябва да си посипем главите с пепел. Знаеш какво искам да кажа? Знам, но познавам хората наоколо. Ако вдигнат мерника на някого, няма спасение, независимо какво е направил или не е направил. Тина спря за момент. Не се изразих по най-добрия начин, но е вярно. Изгледаме продължително. Ти вече го усети, нали? Стана ми ясно, че слуховете са достигнали до тях. Тина, каза Джени предупредително. Няма смисъл да се правим, че не сме чули. Искам да кажа, че е съвсем естествено полицията да иска да говори с местния лекар. Но само един да се усъмни в нещо и вече всички са ти подписали присъдата. Още един пример колко тесногръди са хората тук. А на някои устите са големи, ядоса се Джени. За пръв път показваше характер. Приятелката и свира мене. По-добре да си го кажем направо. Толкова много слухове се носят наоколо. Познавам хората, израснах тук. Ти не си. Ти като че ли не харесваш много Манхам, намесих се аз, опитвайки се да сменя темата. Тина се усмихна едва-едва. Само ако можех, бих избягала от тук на секундата. Не мога да разбера такива като вас, които сами са пожелали да дойдат. Настъпи тишина. Джени се изправи, беше пребледняла. Ще направя кафе. Влезе в къщата, а манистената завеса се залюля след нея. Божичко! Каза Тина, като че искаше да се извини. Наистина ми е голяма устата. А и пинах малко повече, добави и постави чашата си с вино върху масата. Първоначално помислих, че се почувства неудобно заради мен, но после разбрах, че не е така. Не знам какво е накарало Джени да реагира по този начин, но нямаше нищо общо с мен. Тя дали е добре? Попитах. Май и писна от нетактичната и съквартирантка. Погледна към къщата, чудеше се дали да не последва Джени. Виж какво, не ми е работа да приказвам, но мисля, че трябва да знаеш. Преди година е преживяла нещо неприятно. Затова е дошла тук, за да се махне. Какво нещо? Тина поклати глава. Ако иска да ти каже, ще ти каже. Може би не трябваше да го споменавам. Просто. Реших, че трябва да знаеш. Джени те харесва, така че. Господи, каква каша забърках. Забрави какво ти казах, става ли? Хайде да си говорим за нещо друго. Съгласен. Умът ми все още бе зает с това, което току-що ми беше казала, така че започнах, без да се замисля. Та какви слухове сте чули по мой адрес? Сама си го изпросих, нали? Каза Тина и направи физиономия. Нищо, просто клюки. Че полицията те е разпитвала и че си. Ами, заподозрян. Опита се да се усмихне, но нищо не се получи. Но ти не си заподозрян, нали така? Не, доколкото ми е известно.
Това и стигаше. Ето какво имах предвид, като говорех за това отвратително село. Винаги са готови да повярват на всякакви мръсоти. Когато се случи нещо подобно, махна с ръка. Ето, пак се разпалих. Виж какво, ще отида да видя какво става с кафето. Мога ли да помогна? Вече влизаше в къщата. Всичко е наред. Ще изпратя Джени да ти прави компания. Тина си тръгна, аз стоях в нощната тишина и разсъждавах върху думите й. Джени те харесва. Какво означаваше това? Или по-точно, какво мислех аз по въпроса? Казах си, че е пинала и не трябва да обръщам голямо внимание на думите й. Тогава защо изведнъж се почувствах нервен? Станах и се приближих до ниската каменна стена, която ограждаше градината. И последната светлина беше угаснала, а полетата бяха потънали в мрак. От към езерото полъхваше лек бриз, заедно с него дойде и самотният вик на Бухала. Нещо прошумоля зад гърба ми. Беше Джени. Носеше две чаши. Отдръпнах се от стената и отново попаднах в светлината, която идваше от отворената кухненска врата. Стресна се, когато ме видя да излизам от сянката. Кафето се разля по ръката й. Извинявай, не исках да те стресна. Няма нищо. Не те видях. Остави чашите и започна да духа ръката си. Подадох и салфетка. Добре ли си? Ще оживея, каза тя и обърса ръката си. Къде е Тина? Идва на себе си. Отново вдига на чашите. Не те попитах дали искаш мляко или захар. Нито едното, нито другото. Значи съм улучила, усмихна се тя. Подаде ми чашата и се приближи до стената. На пейзажа ли се любуваш? На това, което все още се вижда. Прекрасен е, ако обичаш поля и езера. А ти? Стояхме един до друг и съзерцавахме езерото. Да. Когато бях малка, татко ни извеждаше на разходка с платноходка. А сега плаваш ли? Не съм го правила от години. Обаче обичам водата. Трябва някой път да наема лодка. Съвсем малка, знам, че е прекалено плитко. Срамота е човек да живее до езерото и да не се разходи по него. Имам платноходка, може би ще ти хареса? Казах това, без да се замисля. Но тя ме погледна нетърпеливо. На лунната светлина видях, че се усмихва. Усетих колко близо стоим един до друг. Толкова близо, че можех да почувствам топлината на кожата й. Наистина. Не е точно моя. На Хенри е. Но ми дава да я използвам. Сигурен ли си? Искам да кажа, че не се опитвах да ти намекна нещо. Знам. Във всеки случай малко физическо натоварване ще ми се отрази добре. Сам се изненадах на думите, които изрекох. Какво правех? Погледнах към езерото. Добре, че тъмнината скриваше лицето ми. Какво ще кажеш за тази неделя? Чух се да изговарям думите. Чудесно. В колко часа? Спомних си, че бях обещал да обядвам с Хенри. Нека да е след обед. Да те взема ли около 3? В 3 е чудесно. Почувствах усмивката в гласа й, макар че не я виждах. Побързах да отпия от кафето си. Почти не усетих, че изгори устата ми. Не можех да повярвам какво съм направил. Не само Тина имаше нужда да дойде на себе си. Малко след това се извиних и си тръгнах. Излизах, когато Тина се появи и през смях ми каза, че мога да й върна шортите по-късно. Благодарих и, но си обух влажните джинси. Репутацията ми и без това беше пострадала жестоко, оставаше само да се появя в селото с шарени къси гащи за сърф. Не се бях отдалечил много от къщата, когато мобилният ми телефон изписука. Бях получил съобщение. Винаги носех телефона със себе си, можеше да ме потърсят за някой спешен случай. Когато обаче събух джинсите си, той беше останал в джоба. Съвсем бях забравил за него. Сега осъзнах, че в продължение на 2 часа никой не е могъл да се свърже с мен. Това ме накара да отклоня мислите си от Джени. С чувство за вина прослушах съобщението. Надявах се да не съм пропуснал нещо важно. Но съобщението не беше от пациент. Беше от Макензи. Бяха открили труп.